Добре. И аз. Бати клапата тъпа. Да, 2200 подкаст епизод. 22. Много двойки, бе. Много. 2200, 22, 26, 8, 10. Така. Общия сбор от двойките. Няма значение. На гости ни е Мартин Янков. Много ти благодарим, че си тука. Ти всъщност си ни гост по много-много теми, които са ни интересни. Но да започнем с това. Ти си всъщност училищен психолог. Млад си, ти си на 30 години реално. Да, точно. Тази работа сигурно е абсолютно безумна. Разкажи ни малко повече за това през очите на един 30 годишен пичага, как изглеждат учениците, с които работиш и техните проблеми. Ами, интересни. Определено, когато говоря на приятели, им разкам общо взето какво работи, какво правят, те казват, абе не ти е скучно. Защото работата с деца е много интензивна и може да бъде много уморяваща, но времено с това и дава много. Това е работа, която когато си там, когато си в самото училище, там кипи непрекъснато от енергия и ти виждаш това и малко ли много хем те изтощава, а хем и те зарежда по някакъв начин. Тъй като аз миналата година, за първа година започнах, ми беше малко трудно в началото да свикна. Ти си завършил психология? Да, аз завърших психология, бакалавърство, магистратура, избрах трудова психология, но в крайна сметка се оказа нещо, което не искам да правя, защото много бизнес, много така корпоративно и малко се отделих от човека. Което... Колко е спектъра на децата, с които работиш като възрастова граница? От първи до 12 клас. Даже имаме и от подготвителната група ученици. И в началото, нали, когато пристъпих в училището, там един абсолютен хаос през междучасията, нали, деца крещат, тичат, бият се. Аз седа така, минавам по коридора, казвам, се бийте. Деликатно. Лекичко. Докато вече усещах промяната в себе си на третия месец, върва по коридора. Ти, що си развързан? Абсолютно е, да, разбирам. В един момент някак си мег вече с тях. А, добре. Третия месец е доста добре. Доста търпение, да. Да, да. Да ни кажа защо, по каква причина попадат деца в твой офис най-често в тази възраст? Тя е много широка възраст, общо взето от 7 до 18 години, но най-често за какво попадат при тебе децата? По различни причини. Има определени деца, с които си работя регулярно. Това са така наречените деца с специални образователни потребности, които, примерно, малко по-трудно запаметяват или имат някакви други проблеми, които им пречат на усвояването на материала. И затова идват при мен, посещават ресурсен учител и логопед, нали, при тримата специалисти. Идват. От друга страна, пък ме посещават деца или със свои проблеми, когато преценят, или пратени от родител, ако примерно има ситуация на развод вкъщи, съответно майката се притеснява това как се отразява на детето идва, говори с мен, може ли да ви посети няколко пъти да идва. Понякога, както казах, идват и по свои причини, със свои проблеми. И това може да е доста интересно, тъй като ние понякога не предполагаме разни неща, как могат да се отразят на децата. Аз, нали, още в началото на годината обиколих всички класни стаи, за да се представя, тъй като по мое време, когато аз бях ученик, и ние имахме училищен психолог, но той си седеше в стаята, общо взето почти никой не го беше виждал. Водеше някакви часове по психология, примерно, или нещо такова, но като цяло не познах човек, който е посещавал реално. И общо взето аз не исках да бъда такъв тип психолог. Исках все пак, в крайна сметка, като съм там, като така и така съм по 8 часа в училището, поне се използват за нещо. И затова се постарах, нали, да мина през всички класни стаи, през коридорите, редовно да обикалям, от време на време да влизам в някой час, така че просто децата да свикнат с мене, да видят, че, нали, това не е някой непознат, който си е там в кабинета, а който е някой непрекъснато при тях. И съответно, когато това стана, те вече започнаха да идват с разни проблеми. Един, още от първия или втория месец, когато бях, идва при мен едно момиченце от четвърти клас, такава притеснително. Казва, добър ден, може ли да поговорим? И казвам, разбира се, заповядай, седни. За какво става дума? Тя каза, вие казахте, ако нещо ни тревожи, че може да дойдем да поговорим с вас. Сказах, да, разбира се, нали, кажи какво те мъчи. При което тя ми разказва така в големи подробности, как нейна съученичка имала рожден ден, поканила нея и още едно момиче
на рождения ден, но там имало външна гостенка. Така. И рожденичката само си играла с нея и не им обърнала внимание. Тя се почувства много предадена, много отчаяна. Аз си казах, опитай ли да поговориш с нея? И тя каза, че опитала, но рожденичката вместо да си вземе бележка и е изклюкарила на другото момиче. Okay. Каза, тя говори лошо за теб. И цялата тази ситуация, която на нас не изглежда смешна, детето изживява много тежко. Mm. И то разказва едно притеснено, огрижено. И завършва с думите, аз знам, че имам още много да живея, много неща да изпитам, но това ще си ми остане. Да. И нали, в такъв случай е важно детето от една страна да му дадеш възможност да изрази тези чувства, защото то, за да дойде при мене, означава, че нали, не се чувства комфортно да говори за това с родителите си или с някой друг учител. И това не значи, че родителите са лоши. Mm. В никакъв случай, просто не винаги детето може да говори по всички теми с родителя си. Това е нормално. А какви са проблемите, за които посещават по-големи деца, които вече са в пубертета? Предполагам, че там става малко по-нюансна така, ситуацията, по-сложна. Да, там е определено по-сложно. От една страна са любовни проблеми при тинейджерите. Нали, идват, как да я покана, нали, много я харесвам, ако ми откаже. Ставаш дейтинг коуч, ставаш в един момент. Да. Имаше, когато бях започнал, беше може би вече третия месец, идва един седмокласник и обясня как хареса осмокласничка. Ама много я харесал и нали, какво да прави, как да я покани. Аз нали му давам някакви съвети. Питам го, той си отива такъв огрижен и връща се в края на деня. Господине, господине, съгласи се, в събота сме в Южния парк. Един щастлив. Това е страхотно. Да, греш. Така че от една страна за това идват. От друга страна, по-големите ученици понякога се налага да идват и дисциплинарно. А съществува се още това нещо, когато има сбиване или проблем, да има задължително. Аз това си така си спомням, между другото, училищния психолог. Той не беше такъв обичан човек, който да отидеш да му споделиш проблемите. Беше, не, там не трябва да се попадат, защото това означава, че ако там отида, нещо ново съм сгафил вече. В смисъл, да, системно нещо, примерно системни побоища, да кажем, или пък по някаква причина има слаби оценки, нали... Напивания, да. Но аз така приемам, при мен аз това така съм приемал аз училищния психолог, той е там да... Предполагам, че неща свързани с евентуални употреби на наркотици и така нататък. Такъв тип неща... Да, също при нас са по-малко, не защото сме някакво елитно училище или нещо такова, съвсем обикновено квартално училище. Тук вече много зависи как точно ще се разпределят ролите вътре в самото училище. Аз честно казвам съм много доволен от екипа, с който работя, от другите учители, от директорката, тъй като тя ме вижда какъв човек съм и осъзнава, че нали, аз да се карам на децата, малко няма да е много ефективно. И затова с нея, например, сме си разделили ролите. Ти си доброто ченге. Да, точно така. Аз съм доброто ченге, тя е лошото. И съответно, нали, когато се случи нещо такова, аз съм човека, който ги изслушва, който е на тяхна страна, примерно ако трябва нещо наказания да им се дават, при педагогически съвети аз съм този, който ги защитава, застъпва се за тях, докато тя пък е строгата. И тя им се накарва. И впрочем системата наистина работи. И сме забелязали, че примерно ако дойдат само при мене, а не при нея, е възможно да не си вземат достатъчно поука. Ако пък отидат само при нея, да не се почувстват достатъчно разбрани. Как процедираш с учениците, които трябва по задължение да дойдат в твоя кабинет? По-малките отивам, нали, ги взимам, разбирам се с класния ръководител в кой точно час, защото, примерно, няма да ги взема от български или математика някакъв час, който им е важен, а рисуване, физическо, нещо такова. Докато на по-големите им е казано, че трябва да дойдат. Оговорили сме си с тях час и те сами си идват. Не обикалям по стаите да ги търся, защото са вече големи. Мисълта ми е самия диалог как протича, защото очевидно да кажем идва някой 16 годишен келеш, какъвто бях сами аз в гимназията и са, нали, очевидно защо съм тук, не ме разбират, какъв е то, са трябва да се говоря с него. Това за да не съм някой откачалник, че ще ходя при психолога. Нали, всичките тия неща, които човек си казва, когато е принуден да бъде някъде, когато не разбира тотално твоята професия. Какво правиш ти, за да се получи все пак някакъв диалог, който да е градивен? Опитвам се да го предразположа, нали, по всякакви начини. Когато влезе
нали, ученика, казвам, седни. Те още когато влязат в кабинет, така малко се изненадват, защото е с размерите на класна стая, но вътре е с едни удобни диванчета, масички, има там разни игри, играчки, нали, за по-малките, такива неща и общо взето изглежда приветливо. И съответно, когато влязат, аз нали, не им задавам въпроси, не ги обстрявам с ма ти, що направи това, или ти защо така се държа. Казвам, бе, Яни, разкажи какво е станало. Нали, на тяхното ниво слизам, за да може да ме почувства човека като равен, защото той, ако чувства, че съм някой виш отгоре, който го гледа и му нарежда, веднага стане реакцията, за която и ти говориш. Да, се затвори и да. Се затваря и няма да е ефективно, то няма смисъл в такъв случай. Затова, нали, се опитвам да помогна. Има понякога по-затворени хора, които не искат да почна, не искат да започнат. Аз казвам, примерно, директорката ми каза, че е станало нещо, ама не разбрах, ще ми обясниш ли какво е било. Така че общо взе човека да почувства, че е дошъл, за да разкаже своята гледна точка. Не за да бъде порицан, а за да бъде изслушан. Супер. Което им влияе добре и на ученици, и на родители. Имаш ли ситуация, която така си спомняш, по-ярка ситуация с ученици, които са имали дадени проблеми? Без да споменам имена и така нататък, чисто. Доста. Разкажи ни нещо конкретно. Доста трудно беше, например, в края на учебната година се случи точно малко преди да завършат 12-ти клас. Няколко момичета от 5-ти и 6-ти клас ходили на екскурзия. И там на екскурзията хванали ги, нали, с алкохол в стаята и около хотела. Нали, там поскарали им се. И те съответно живеех така малко в страх, че са с последно предупреждение. И се беше случило така, че една учителка, влизайки след голямото междучасие в женската туалетна, намира там цигари. Нали, очевидно някой е пушил. Проверяваме, нали, камерата, за да видим кой е влизал, тъй като ние нямаме камера в туалетната, но имаме по всичките коридори, класните стаи. Виждаме съответно, че тези три приятелки влизат и излизат после и решаваме, че трябва да говорим с тях. Викам ги при мен и казвам, кажете сега, момичета, така и така, намерена е цигар. О, да, да, ние като влязохме, видяхме, че миришеше, но ние не сме пушили изобщо. Окей, подготвени. Да, подготвени. Нали, говорим с тях, при което директорката вече ги вика и тя, нали, говори. И осъзнава, че я лъжат. И съответно започва тя да се ядосва. И тогава аз ги викам пак при мене. Те бяха три момичета, но едната я нямаше. И идват две. Казвам, момичета, важно е да се признаете. И те казват, ама наши ни изключат. Няма, ние не сме направили нищо, пък да ни изключат за нищо. И аз казвам, ако говорите с мене, разкажете и си признаете, няма да ви изключат, аз ще се застъпа за вас и това ви го обещавам и ви го гарантирам. Ако обаче вие не си признаете, защото това си има доказателство и аз няма да мога да направя нищо. Окей, това е почти като съдебен процес. Да, точно между другото, да, смисли да, как. Да, точно, начин. Нека тук да казва, ще ви изключа. Да. Хубаво казва, е, аз ще ви обещая, признайте си. То, доста често, направим сделка. Доста често наистина е като съдебен процес. И те тръгват, ама ние няма какво да признаваме. Казвам, добре, помислете. И излизат, точно тогава пък беше тържеството за 12-ти клас, изпращаме 12-ти клас, след това се събираме в учителската стая. И тетричките чукат на вратата, казват, но господин Янков тук ли е? Казвам, тук съм, какво е, момичето? Абе, ние да поговориме с вас. И слизам в кабинета, поговорих. Казах, бе, ние малко си дръпнахме, така и така. Мисък, казвам, добре, сега обаче, щом излъхте директорката, ще отидете при нея и ще се извините. Аз ви обещах, че няма да бъдете изключени и това си остава, няма да получите наказание. Никакво, стига това да не се повтари. Те, о, в никакъв случай. Така нататък отидоха, извиниха и се и всичко потръгна добре. А ти поне си бил ученик в тези времена, които и ние сме били ученици, и горе-долу и набор сме според тебе. Как се е променил? Ние тук много спекулираме и си говорим какво е положението в училищата, какви са младите и така нататък, ти го виждаш от първо лице. Да. Как са се променили динамиките в час, примерно в училище като цяло между тинейджерите? Да говорим за тинейджерите, като че това е най-интересната възраст. Тогава, когато ние сме били тинейджери и сегашните тинейджери. Ами, колкото и да говорят хората, нали, реплика, която често се казва, те днеска децата са различни, тинейджерите са различни, поне по това, което аз виждам, не са чак толкова различни.
тинейджерите са си тинейджери с всичките им тинейджерски страсти и хормони и всичко. Това си е същото. По-различни са родителите, обаче малко по-различно обществото, в което тези тинейджери отрасват. Защото докато при нас имаше поне някакъв нали, респект от учител, така нататък, тук няма вече. Тъй като учителя е човек, нали, който е абсолютен пропадняк в живота и затова не работи нищо друго и затова е станал един прост учител. Още ли има това възприятие? Има го и то силно се подхранва от родителите. И съответно го няма, нали, това уважение. И дори когато понякога, ако децата го развият, сме имали случаи на родители, които пък искат да го отменят. Нали, за да кажат, абе, учителя ще слушаш, така нататък, ти мене слушай, мене гледай, аз ще ти дам път. Което е, нали, от една страна нормално, ама от друга страна много вредно за процеса. Това е някакъв симптом, такъв много странен, който имаме за абсолютно всички ключови фигури в едно общество. По същия начин е към лекарите. Много хора развиват с годините, особено последните 20 години, се разви идеята, че ти можеш да отидеш в кабинета на лекаря, да блъскаш, да държиш сметка, да държиш скандали, докато това е една супер ключова фигура. Колкото и да знаеш, че съм малко противоречив по тази тема, но така и с полицаите, така и с абсолютно всички ключови фигури в обществото. Много е странно и това показва, че губим едни основи. И това не е добре. Това не говори добре по никакъв начин. Да, уважение, нали, към институции, не към човека като човек, а като институцията, която той представлява, нали, вече се губи. Абсолютно. И съответно това създава определени трудности и е трудно, нали, все пак децата да се научат да вярват в тази институция, че ходенето на училище има смисъл, че това, което им казват учителите, има смисъл и те не им го казват просто за да им наливат някакъв тъп материал в главата. Смяташ ли, че масово учителите се стараят да бъдат, да дадат нещо на децата отвъд сухия материал или по-скоро са изключения млади, надъхани учители, които те първа се захващат чисто като идеалистично мислене с тази работа, защото очевидно не са парите. Захващат се от идеализъм с тази работа, искат да вкарат нещо в главата на децата, да им станат приятели, да им покажат, че има самият ти си пример за това какво може да се постигне със знание, какъв човек може да бъдеш. Или по-скоро това са изключенията и повечето са закоравели в системата. Дай да си избутам часа и да си хода. Ами трудно е да преценя. Това, което имам като опит от моето училище, аз много харесвам учителите в моето училище. Не всички, нали, са първа младост, което е един от големите проблеми на училищното образование, как да се привлекат млади учители. Защото средната възраст на учителите като цяло за страната е към 60 години, пенсионната им възраст е около 63-65. Тоест ние след 3 до 5 години ще изпадем в абсолютна криза, тъй като доста малко са младите хора, но пък за сметка на това тези, които влизат в образованието, са наистина хора с желание. Да. Точно защото искат да правят това, искат да променят нещо. Имаме, освен мен и други, имаме и по-млади от мен хора в колектива, които наистина с хъс работят, с страст и е нещо, което им е интересно. Иначе вече от училище до училище има разлика. Доста често в различните училища и самия подход е друг, самите отношения между колегите са различни и това винаги влияе на децата и в крайна сметка те са винаги потърпевши за това. При едно от обученията, на което ходихме, нали, се организират всяка година специални обучения, които трябва да минат учителите за допълнителни кредити и така нататък, потени от министерството. И в едно от тях пътувахме в автобуса с учители от друго училище, дори не си спомням кое точно беше, които ми направи впечатление колко негативни са. Те, нали, явно по-смачкани някакси от системата, може би, и така изглеждаха много негативни, приемаха винаги лошо, някакси сърдеха се, ядосваха се за всичко. Ние пристигаме в един хотел в планината. Нали, слушал учителите от моето училище, о, супер, тук колко е луксозничко, какви са стайчките, колко хубаво си починем, докато слушаме от другото училище. И това по средата на нищото, като магарета, ли сме, седиме на рецепцията, питаме друга колежка, вие по какво преподавате?
И аз казвам, аз не преподавам, аз съм училищен психолог. И тя казва, а, ние имаме в нашото училище психолог. Става само да го фанща, да го удариш. Харсон, учителки такива. Да. Трудно е за младите учители, освен това, да свикнат с реалността. Защото понякога, нали, нещата звучат много идеалистично, нали, да вляза, да дам, да вдъхновя, да помогна. Обаче реалността е друга, особено при тинейджерите. Е много-много различно, тъй като те, нали, доста често са пред телефоните. Нали. Самия факт, че ти сидиш и говориш, те имат доста по-нисък дефицит на вниманието. Okay. Нали, могат да те послушат 5 минути, но веднага след това така ще ги разчопли да се извади телефона да почувърка нещо. Според мен трябва да има и контраст младите учители срещу старите учители. Аз имам един много добър приятел. Милен Халев се казва, даже наскоро изкара и книга. Кало Змея се казва, искам да го пугна тук, защото... А, аз четох за нея. Да, той е, значи, той е учител по изобразително изкуство и това, което той разказва, той е много свободно съдържано. Той е млад, той е наш набор. Модерен човек и децата го приемат като приятел. Но той все пак и учител по изобразително изкуство, нали? Което малко по-лекичко така, но ангажира вниманието на децата. Докато трябва да си има и тези строгите учителката по математика. Примерно как виждаш, как виждаш мене в ролята на учител по математика. В смисъл, те деца ще научат ли нещо според те? Честно да ти кажа, аз много се радвам. Ще мога да преподавам по изобразително сигурно, ако мога. Аз имах страхотна учителка по математика в гимназията, която ме пусна, слава Богу, защото съм, както знаеш, скара много с цифрите, но тя беше много такава либерална, много шармантна, изключителна така, за внимание към окултните науки и енергии. Да. И тя просто още от началото си ми каза, аз усещам, че ти не си така ли човек на точните науки. Не си на точните науки. Аз казах, аз обичам музика, аз пея и така. Тя каза, музиката е математика. Това вика за теб, това е пътя. Малко-малко желание и тройката ще дойде. Това има значение, сега като става въпрос за математика, аз до седми клас, това е влиянието на учителите. Много обичах математиката. В смисъл, по принцип не ми върви толкова, но обичах математиката. Може би заради преподавателя, когато отидох, кандидатствал съм в гимназията с математика и така нататък, отидох в гимназията и там сега, ще ме извини, ако му гледам, учител по математика беше един тотален, нали, такъв. И го казвам съвсем открито, хората, които знаят кой учител, ще ме подкрепят. И тогава намразих математиката. Аз съм кандидат с математика и след това бях на поправки дори по математика, човече. До такава степен ми дропна интереса само заради учителя. Седми клас. История. Надежда. Надежда. Учителя ни по математика, господин Тенев. Седми клас ли вече ми се губи. Господин Тенев беше... мисля, че е жив. Дано е жив. Поздрави, господин Тенев, ако това го видите. Изключително интересен човек, който като цяло се занимаваше с висша математика и физика. И на моменти му ставаше скучно да ни учи да пишем дроби и всякакви такива неща и хикс, нали, пълнеш там тия безумните хикс, намерете хикс и игрък, ужас, не ги разбирам до ден днешен. В някакъв момент изтриваше урока, правеше, да кажем, една спирала и казваше, има проблем в физиката, който е свързан с частицата еди коя си. Да. И млъкваме всички. Нали, се чува отзади, това коя страница? Няма го там. А, вика е на други места. И почва и той 40 минути ти разказва за някакъв астрофизичен казус, който е много интересен за него. Да, да. Който нас ни вплита тотално и накрая на часа естествено казва, и да си погледнете урока за игри, хикси и такова, защото утре ще ви изпитам. Чао! И ви цитираше, почваше да говори за стихотворения. Смоки за смукал, гозгани кости и такива неща. Беше изключително такъв духовит и... Много, много интересен. Тъжен по някакъв свой начин. Хубаво, почнахме с историите. Ние много обичаме да си говорим за това как ни се отразило времето, в което сме били в гимназията, как ни се отразило до ден днешен. Ти като психолог и пък и като човек, който наблюдава, нали, тези процеси в тинейджерските години, пък и виждаш, нали, промяната в себе си, как като си бил тинейджер и сега като си пораснал, според тебе до каква степен влияе, защото, нали, все пак това е момент на първите социални контакти, така по групичките, създаването на племенцата и така, така проблемите, любовта. Как влияе според тебе тези години, по-скоро какво се случва в училище, в групичките в училище, които се сформират, за бъдещето, за как израства им човек? Ами, по мое лично мнение, доста зависи от това човек доколко ще му позволи да влияе. Защото, нали, това е време, в което се формира идентичност,
нали, тогава човек вече, точно между 15 и 18 години, нали, вижда кой е, кои са другите, така започва да мисли за себе си по този начин, да си има такива ролеви модели, които да следва, да си има групи, към които спада и групи, към които изобщо, нали, не спада. Обаче, поне при мен, нали, така се случи, живота продължава и след това. Mm-hmm. И човек, нали, то период може да му е, нали, бил или по-хубав, или по-нещастен. Обаче след това ще има и други периоди. Ще има време, когато ще ходиш в университет или ще ходиш на работа и така нататък. И вече от човека зависи доколко тези години ще позволи наистина да му определят и бъдещето. Например, ако в гимназията е бил по-свит и затворен, mm-hmm. дали ще си позволи в университета да е така, макар да попада в съвсем различна среда с хора, които евентуално имат по-близки интереси до неговите, защото все пак следват това, да. Което е не по географски принцип събран, защото живеят на близко място. Така че това е строго индивидуално, според мен. Не знам. Това е момента, като отидеш в университета, да вече да... Защото всичките знаят с гимназията, ти седи кой, си, ти си имаш някаква история, като отидеш в университета да пречупиш цяло това нещо. Започваш от начало. Имаше една... Джулиан от Real Social Dynamics, това е една група от хора, които са дейтинг коучове и така нататък. Той обясняваше неговата идея, че дори когато попаднеш в една такава ситуация, ти отново малко по малко вземаш същата позиция в общество. Просто ти, дори да попаднеш в съвсем различна обстановка, никой не те познава, ти малко по малко ще вземеш същата група, която си бил и в предишната си, в предишното си обкръжение. Не знам това, не знам на какво се влияло, но той твърди, че просто промяната трябва да дойде отвътре от тебе, отколкото, отколкото от средата. И промяната на средата нищо не помага всъщност, промяната трябва да дойде вътре в тебе. Тоест, по-скоро, може би, ако съзнателно ти си анализирал това, какво те е блокирало в предишната ти среда, да кажем, в гимназията, когато попаднеш в университета или на друго място, ти да знаеш това и това беше проблем, затова напълно съзнателно ще се стремя да не бъда в този модел, в който съм бил. Да. Точно така. И това, тази склонност, нали, да мислиш за проблемите си, да разсъждаваш, то не е, нали, някакво дадено качество, което или го имаш, или го нямаш, то е на умение, което се развива. Абсолютно. И съответно, колкото повече човек го прави, ще го прави толкова по-добре. И, нали, точно това е ролята на психолога и на психологията. И когато дойдат при мен деца или когато възрастни хора, независимо дали са родители, идват при мен или възрастни хора отиват при който и да е психолог, неговата роля не е да му дава съвети, да казва така трябва и така не трябва, прави това и това, за да си оправиш живота, а напротив, да му задава въпроси, така че да подпомогне човека сам да достигне до прозрението за това какво му е нужно и какво не му е нужно. Да. Нали, да го насочва, но в крайна сметка всичко да си идва от човека, който да е готов да говори. И доста често в такова ежедневие, в което живеем по-забързано, човек няма време да спре, да мисли, да говори за себе си. И затова, нали, на Запад става толкова популярно ходенето на психолог, за да може там като сяда, това е, си му е времето за него. И знае, и той когато е платил, нали, за това усеща, че вече има и финансов ангажимент, така че да го прави по-сериозно, да мисли за себе си. И се получава. Ти си учи от трудова психология, което, нали, какви са разликите? Не си го практикувам, какви са разликите в моделите на поведение в една корпоративна среда, да кажем, и в един клас. Дай, да кажем, една паралелка. Тук много, може би, ще ми се обидат колегите трудови психолози, но за мен лично трудовата психология, поне в голяма част от нея, така както се прави тя, е прекалено изолирана от останалия живот. Тя разглежда човека единствено като служител, единствено в трудовата среда, и съответно като така може да намери доста интересни феномени, там различни лидерски стилове, какво стимулират и как стимулират. Но личността сама по себе си е нещо, което съществува и извън трудовата среда. И съответно има такива процеси, които са общи за цялата личност, които в трудовата психология малко или много не им се обръща такова внимание. Примерно, когато се изследва лоялност към организацията, нали, се гледа човек какъв лидер има организацията и съответно хората към кои лидери са по-лоялни, към кои не са. Гледа се примерно дали човека има семейство или не. Казват, семейните са по-склонни да останат на работното си място или нещо такова. Докато това са процеси, които са много общи за личността. Много по-големи. Може би един човек като цяло проявява склонност да бъде по-ангажиран с това, което се занимава и затова е избрал
и да се ожени и затова е по-лоялен и в организацията. Той е по-лоялен и двете страни на живота. Mm-hmm. Докато в трудовата психология това малко се отрязва mm-hmm. и се гледа само как е на работното място. Yes. Което, нали, не ми допадаше съвсем, или поне по начина, по който аз го изучавах. Убеден съм, че може би има и други начини. Изолира се личността от другата личност, която е на работното място. Така е. Да. Според те, може ли, примерно, да си на работното място, да си лидер, пък същевременно в личния живот да си някакъв, който е по-събмисив тип, смисъл, който да е в група, която бива ръководен от някой и така нататък. Има ли такива... Може ли да се случи това нещо? Да са двете крайности, да кажем, дори. Да, възможно, ако на едно от местата човек свръхкомпенсира или нещо такова, това се случва и с учениците. Примерно имаме ученици, които в училище са супер диви, нали, крещат, скачат, бият се, докато вкъщи са невероятно покорни и кротички, просто защото вкъщи имат, нали, някоя явно по-силна плашеща фигура и те трябва да сдържат всичко, което са. И когато дойдат в училище, го отприщват. Да. Съответно... Мой приятел ми беше разказал, извиня, че те прекъсвам, точно обратния случай. Да, то... Мой приятел, който има син, който в момента те първо трябва да започва да ходи на училище, значи на 6-7, mm-hmm. и ми разказваше как отива да го взима от детската градина или там от първи клас. И учителката казва, беше перфектен, беше уникален. Е. Остава си там обувките, дрешките си слагат. И тук, това не е възможно. Това не е моят син. Аз го питам, защо бе човек? И той казва, ти знаеш кое е вкъщи. Прибираме се, влиза, чехаме на едната страна, това на другата. Та, те аз отивам да рисувам. Ай, почва да така. Да оправи си това. После! Значи, а сега, моят приятел е изключително добър баща, според мен, mm-hmm. даже най-вероятно твърде добър на моменти, но това е обратния модел. Реално и пак е някаква такава компенсация. Явно момчето чувства авторитет на детската градина и вкъщи си е фридъм, химбария. Тотално. Тук мама и тата ме обичат, тук е моето царство и ще си правя каквото трябва. Да, да, съобразява се, нали, с правилата, вижда, все пак той е в детската градина и с други деца, вижда, че и те го правят, нали. И това му влияе, докато вкъщи той си е центъра на вниманието. Особено ако е само дете, сигурно, то ще се получава. Не, не, има братче. Знаеш, май братче и сестриче. О, да. Сериозно ли са ме? Но да. Аз искам да те попитам, малко да върнем към тинейджерите. Първо имам въпрос, който е интересен. Смяташ ли, че, понеже много съм си мислил за издивяването на момчетата и момичетата, но най-вече на момчетата в пубертета. Що пък и на момичетата също се замисля. По друг начин. По друг начин. Да. Доколко ограниченията в такава една възраст, да кажем, между 15 и 17, между 14 и 17, 18, са нещо, което помага. Защото аз лично смятам, съдейки по мен, по мои приятели, с които сме израснали заедно и така нататък, че за един малко по-див персонаж, един по-див характер, по-непримирим дух, ограниченията служат като по-скоро като още една причина ти да направиш забраненото нещо. Да. Тоест бунта става много по-силен, когато кажете на момичетата, защо пушите момичета, хванахме ви, ето, нали, те ще се измъкнат и първата им работа на излизане от училище ще бъде да запалят цигари. Е, пребахме ги тия. Абсолютно също е за алкохола най-вероятно. Тоест, къде е границата между това, защото няма как да бъде анархия, очевидно, всеки тинейджър да се залива с вина. Ефтини вина по коридорите, нали, да върви с цигара. Но къде е тази граница на окей, това не е окей, което правиш. Знам, че най-вероятно ще продължиш да го правиш, но да ти покажа и нещо друго, друга гледна точка. Как се постига това? Ами... Идеята е дали е точно това, което казваш, наложено отвънка, нали, като някакво правило. Няма да пучиш, няма да пиеш, няма така да правиш, защото човек казва, няма ли, и излиза. Точно. И да видиме няма ли. Докато по-скоро да се обясни смисъла от тези правила. Аз не искам да пушиш, защото, ама не е, защото виж ги на снимките от цигарите, нали, на колко е зловещо. А да си обясни, това е навик, който, нали, и ще струва много пари и малко по малко те трови, нали, просто не е толкова приятен, дъхът ти е по-гаден и така нататък, да се дадат някакви аргументи, които тинейджър може да разбере. Чисто прагматични неща, които в ежедневието биха му били кофти. Чисто, мацките не искат да се целуват с теб, защото смъртиш на цигари. Примерно, да. Нещо такова, за да може по този начин да се помогне. Друг е въпрос, че си има, нали, по-бунтарски хора и, нали, винаги ще го има и колкото
каквото и да е обществото, те са си по... бунтарски, да, неизслушващи. Въпросът е, в крайна сметка, това да успеят по-нататък да се реализират. Защото често го има и този феномен, хора, които в гимназията са били, нали, големи диваци и така нататък, изобщо не са слушали, не са правили нещата по правилата, в крайна сметка си го изживяват този период. Да. Изживяват го и след това, когато порасват, стават разумни, стегнати и се държат, нали, по супер достоен начин. Интересното е, че много често аз съм виждал пример пред себе си на, на хора, с които съм израснал, че успяват да се съхранят, влизат в така обществените норми на поведение, намират работа, образование, но този тип бунтарски дух се запазва, но то е по-скоро нежеланието да приемеш наложена ти насилствена иерархия. Mm-hmm. Тоест, много по-лесно за един човек, когато е минал през подобни неща в пубертета, ако, да кажем, човека, който му е ръководител, е некомпетентен, той да каже, ами, не си прав шеф е тук за това и това, отколкото за някой, който винаги е бил супер добър ученик, супер послушен, изпълнява винаги всички норми, които са му наложени. В момента, в който той влезе в една компания, професионална компания, компания нови приятели, университетите и нататък, авторитета, щом каже така, ще каже, окей. Mm-hmm. Дори да не е съгласен. Да. Което... А един контролиран бунтар е много по-завършен човек, според мен. Човек, който знае, окей, сега е момента да се каже какво трябва да се каже, сега е момента да бъда, да поема моята отговорност. Лично. Да. То точно това е един от големите въпроси на образованието като цяло, какво трябва да дава. Да. И това, което то трябва да дава, е да стимулира хората да мислят и да разсъждават. Защото ето в двата случая, които ти каза, този бунтаря, когато, нали, му се даде от ръководителя някаква заповед, той помисля това дали е най-разумното в момента. Аз не мисля, че има нещо, което може да се направи по-добро. Това няма да доведе добри резултати. Докато ако човек не е научен да мисли, а само да следва, да запаметява материала, нали, да учи заповеди, той си каже, ами не знам, отгоре ми го дават, това е, това правиме. Трябва да питам, каквото кажат, това се прави. Трябва да питам, да. И съответно, това е, нали, много трудното и това е голямата идея на образованието. Не съм сигурен нито в България, нито в Европа, нали, на други места по света нямам толкова поглед, че наистина успява да го направи, да стимулира хората да мислят и да разсъждават, а не просто да заучават и в крайна сметка. Наскоро имаше цяла тема, която се подхвана от учители, как се казва, Съюза на учителите и нещо такова. Не. Възрастни, така много уважавани учители, които говориха за резултатите на последните матури. И големия казус, който обсъждаха, е, че реално резултатите са по-ниски от когато и да е било. И това е жестоко постижение. Най-ниските резултати ever на матури. Сега за момента, последните матури. Във века на информацията. И това, което учитате като проблема, е невъзможността на децата да интерпретират текст. Тоест, те са доста окей в това да ти попълват тестове и да назубрят едни отговори, които после ти изкарат. Но възможността ти да прочетеш един текст, да го анализираш, да обмислиш, да видиш различни гледни точки и да изразиш собственото си мнение, пада. А пък ако не си го чел, още по-сложно става, както обикновено се случва. Още повече, да. Но това, тази собствена гледна точка започва да се губи. И това е изразяване на твоята позиция. Да. Има, нали, и другата гледна точка. Аз направих една серия от сторите в Инстаграм, между другото, когато излезе тази новина, и коментирах за това, че се губи тази възможност в учениците и че е много важно да се учат да мислят. Да. Но получих писма от разни много готини млади момичета и момчета, които ми писаха, абе, ти хубаво ги казваш тия неща, ама знаеш ли, че всъщност, когато аз напиша какво мисля по литература за дадено произведение, и това е моето мнение, ми пишат по-ниска оценка, отколкото ако напиша това, което е в аналитичната литература. По принцип, да, така че е малко... Какво е твоето наблюдение? Ами, това като цяло хората да... И учениците, хайде да не говоря за хората така общо. Учениците да не могат да анализират, да сравняват информация, се откроява като проблем не само в България, като световен проблем. Абсолютно. В века на технологиите, защото хората доста често започват да разглеждат технологии, тъй като продължение на себе си. Съответно, ако не знаеш някой факт някоя година, проверяваш Google, проверяваш Wikipedia, виждаш го. И така свикваш
че нали, имаш доста по-голям обем от информация, който винаги можеш да провериш. Което е окей за фактологическата информация. Да, което е окей, което е полезно. Което обаче не подпомага процесите на синтез и анализ. Защото виждаш, това мога да го погледна тук, това ще го погледна тук. Обаче не се развиват уменията тези две неща, които са погледнати на различни места, да се сравнат, да се обединят в една обща рамка и така да може да се изведе някакво общо заключение. И това, когато това умение започне да куца, то започва да куца и във всичко. И доста често някои от учителите не подхождат съответно по най-добрия начин, като това, което каза. Примерно, човека е написал нещо, като те ме го задраскаха и ме казаха, не е вярно. Ако учителя е на мястото си, ще обясни на ученика. Виждам, че мислиш това, кажи ми защо, трябва да го аргументираш. Къде в текста го виждаш? Посочи ми, нали, на какво основаваш тази мисъл. А той ако каза, не, просто това е грешно, виж, ето това са правилните неща, точно това иска да каже Ботев и точно това иска да каже Талев и ученика е до тук, защото това отново, това отново не го учи да мисли. Това смазва с чук малкото ти желание ти да правиш за аз си спомням, че дори аз, когато съм кандидат там за гимназията, също така съм учил, чел съм анализи и след това съм ги интерпретирал по мой си начин те анализи. Аз не съм. Това е супер. Това и по наше време го правихме. В смисъл, не е супер според мен, това е също нещо, това проблем. Сега за първ път замислям, че е било проблем наистина. Поне... Сега все повече и повече това казват учители, че наистина или не се интересуват изобщо не четат това, което трябва да четат, но това го махаме на страна. Или изплюват нещо, което е назубрено, изчистват го от главата си. И когато ги изненадаш с въпроса, окей, напиши есе или не знам какво се води вече интерпретативно, има 100 форми. Интерпретативно съчинение. Да, нещо, което има от теб, той изобщо няма умението да се да построи някаква теза. Mm-hmm. Той няма умението да изрази мислите си от точка А, Б, С. Защо то? Да. И това е много, много странно, защото, както каза ти, това се отразява в живота после на всички нива. Да. Стана ден. Филка, докато правиш лампата, кажи ти какъв ученик беше. Виж как го такова. Изненадал го малко, докато правя лампата. Дай си по-конкретно въпрос, какъв ученик. Такъв, който... Не ученик, като цял в гимназията. Трябва да получавам ниски оценки и затова зубрех. И в университета беше така. Да, и нямах най-високите оценки обаче. Научих като разпран. Даже с Марто веднъж бяхме писали заедно едни реферати през 5 сутринта, ако изпълнят по телефон, дето говорихме. Спомня си. Бях супер натъгач и никога нямах най-високите оценки. Просто беше много странно. Да. Мислиш ли, че децата приемат оценките на сериозно? Тоест, има ли го момент, в който си казваш, окей, трябва да мина, или задължително трябва да имам всичко 6-6-6-6? Значи, поне в моя опит, това е много зависимо от родителите. Но това как на родителя, как родителя ще обясни на детето, какъв е смисъл от тези оценки и за какво са му тези оценки. Да. Дали му трябват оценки или му трябват знания. Защото ако това е, разбира се, функция и на учителите, но доста често е нещо, което не може да се постигне, нали, в рамките на учебния час. В края на миналата учебна година идват при мен две момчета от пети клас и единия тук надран, другия плаче. И аз казвам, какво стана, без бит? Момчета, те, не сме се сбили. Казвам, а какво ти надран? Ме надрав вкъщи котката. Аз погледам, то наистина изглежда, може и да е като от котка. И казвам, а той ще плаче, тебе като те надрава котката. Той ми нека си каже, не мога. И казвам, седнете, не успокойте се. С друга обаче нетърпелив надрани от котката. Казва, той плаче, защото има петица по математика. Okay. Аз казвам, имаш петица, и това те натъжи. И той да. Аз казвам, ти подготви ли се вкъщи, даде ли всичко от себе си, за да научиш? И след това си изкарал тази оценка. Не. И казвам, т.е. се постара до някъде и изкара такава оценка. И той казва, да. И аз му казвам, това е добре, защото показва, че ако се постараеш пък на максимум, ще можеш да изкараш повече. И че, нали, няма нещо в тебе, което те спира да изкараш шестица, просто трябва да положиш повече усилия. Супер. При което обаче той казва, да,
Ама на мен, ако ме остане петица за срока, аз как ще кандидатствам в гимназия? Аз трябва да уча някъде, аз трябва да стана някой. И това ти го казва 5 годишно дете със сълзи в очите, т.е. това му е налагано и набивано, че то трябва да стане някой. И нали заради това тази цифра 5 или 6, тя губи каквото и да е, нали, значение за отразяване на знанията. Да поговорим малко за това. Вчера, не знам дали ти пратих ли ти или просто шернах един бит на великия Джордж Карлин, уникален, любим наш комик, който говореше за това, че всеки в момента притиска всеки родител, притиска децата си с безумно ниво на очакване какво те трябва да станат. Да. Тоест ти от 3 годишни трябва да знаеш 4 езика, да ходиш на пиано, на бадминтон, в почивките да четеш квантова физика и така нататък. Много неща. И негови въпрос беше, къде остана моето детство? Да седиш на двора с една пръчка и да трябва да си представиш някакви светове и да се забавляваш на двора с пръчка. Това е. Тоест детето да си бъде дете. И това да не е плейтайм. Mm-hmm. Нали, да не е от 1 до 4 ти имаш плейтайм. Не, това е просто момент, в който днес съм на двора с пръчката. Нали, има ли нещо такова? Свърх очаквания някакви към децата? Ами има. Има и понякога забелязвам, че родителите така са доста по всъщност надъхани за оценки, отколкото самите ученици. Понякога на тях единствената разлика за тях дали ще има 4, дали ще има 6, е какво се каже вкъщи. Нали? Тоест оценките се превръщат в един външен стимул, а не нещо, което вътрешно, нали, желаеш да си по-добър и да направиш. И съответно това смазва децата. Когато им се обяснява, примерно, ние, когато имаме деца, които от понеделник до петък, примерно два от дните ходят за по 3 часа на Британика да учат английски. Един от другите дни ходят на математика, другия ходят на български, нали? Това не са примерно 7 и 12 клас, когато, нали, като ще кандидатстваш, ходиш на уроци, за да се справиш по-добре. А това са примерно деца 5 и 6 клас, които от такава ранна възраст, нали, нямат свободно време. Познавам хлапе, което сега е малко по-голямо вече, но като беше по-малък, той ходеше на училище, свършваше училището и като се прибереше, започваха да идват частните учители, които му помагаха той да има високи оценки в училище. И между другото ходиш. Той не е никак глуп, той е много умен момче. Да. И между другото ходиш и на пиано, и на спорт. Да. За което вече тотално. Което вече наистина свръха очакване. Наистина детето няма време просто да бъде дете, да си играе с пръчката и да се наслади на тези години. А може ли според мен някакъв моделен, къде го бяха направили сега в някоя скандинавска държава, 100% е било? Където бяха премахнали оценките като цяло, бяха премахнали чиновете и класните стаи в формата, която ние познаваме, за да стане малко по-свободно образованието и по-скоро наистина няма тази бележкарството, да няма това старание към някаква измерима единица цифрова за оценка и така нататък. Това според мен има ли, може ли да работи и такъв модел на образование? Може, ако се въведе на определен етап, защото специално в скандинавските страни образованието е на много високо ниво. И те непрекъснато десетилетия наред правят какви ли не неща и промени въвеждат, за да може и учениците от една страна да се чувстват по-добре, от друга страна и учителите. Примерно там, на всеки 5 години, учителя има по една година, която му е свободна, нали, в която се излиза в платен отпуск за цяла година, за да може да отпочине и след това, нали, се връща и продължава още 5. И това си е доста стимулиращо. Да знаеш, че след 5 години, една година, нали, ще можеш напълно да си отпочинеш. Ти чакаш тази една година. Самата възможност, която ти дава това нещо, да пътуваш, да се от човешка гледна точка, да имаш една година, в която четеш книгите, които цяла година нямаш търпение, да стигнеш до тях, да спортуваш, да... Абе, въобще всяка... Ти можеш да работиш нещо друго. Аз това ще кажа, защото това ще е хубаво да влезе не само при учители, това ще е хубаво навсякъде да влезе. Това като направим партия, защото нали сега. Като направим партия, това ще се опитаме да го въведем. Защо казваш сега за нашата партия? Еми, защото трябва да посадиме семенцето на... Партия факт. Партия факт. Финансов актив никакъв. Финансов актив... Колкото толкова. Колкото толкова, да. Чакай, че вече... това ни е фирмата, не е партията. Разбрахме се нещо. И съответно, само да кажа, че и децата там, нали, се предприемат всякакви методи, по които се разработват учебници, системи, по които те да виждат, да могат да четат по-добре, да се справят по-добре.
И съответно на един такъв етап, когато е направено всичко преди това и да отпаднат оценките, нали, да се оценяват по някакви качествени параметри, няма да е проблем. Лошото при нас е, че доста често опитваме някакви такива системи да вкарваме, ама ги вкарваме по много грешен начин. И се получава нещо ужасно. Примерно, при учениците до третия, може би до четвърти клас, нали, няма, не се пишат оценки, а се слага едно печатче с личице. И, нали, на шестицата то е едно много усмихнато, така вече на четворката става равна чертата, а на двойката едно тъжно, нещастно лице, което според мен може да повлияе на детето много по-силно, отколкото една цифра 2. Да. Нали, едно е да се напише цифра 2, докато друго е, те са такива фиксирани на едни печатчета. И докато да му се върне контрол, да му се сложи едно нещастно лице отдолу. И съответно, ето, ние опитваме, нали, да казват, от министерството. Ето, махаме оценките, да не се чувстват децата оценени, да се чувстват добре, ама едновременно с това слагаш нещо доста по-лошо. Визуалното изображение като символ е толкова по-въздействащо. Да, да, да. Знаеш, от митологиите на света, това е нещо, което съществува от хиляди години. Това не е случайно, че съществува лицето, изражението, дали като маска или като рисунка. То въздейства много по-силно от символа цифра. Да, което да, е някаква скала, която е суха и безлична. В първият момент, в който слушаш лице, каквото и да е изражението, това е, нали, особено ако си дете и попиваш това, пум, печат, и то винаги те гледа. Не, то винаги лицето е там, да, и те гледа. И особено когато е в дневник или в бележничетата им и наблъскани едно до друго три, нали, тъжни личица, то е много по-притеснително, отколкото... Това ли са тук? Да, да. Ето ги, да. Старай се, можеш повече, чудесно, добре, браво. Ама тук, старай се, виж, няма ви. Да, има тук има и надписи, докато често нямат надписи. Аз да, е, това са. Само интересното е, че личицето, това после може да го сложим на снимка, личицето, което казва старай се, има вид на някой твой приятел, който е убеден, че нямаш по-голям потенциал. Мисля, да се стараш, няма да стане. Няма да стане. Старай се, но няма да се получи. Има много интересна, не знам дали си чувал за него, има един учител американски, който се казва Джон Гато. И той пише една поредица от книги, доста, и някои от тях са бестселери в световен мащаб, в които анализира съвременната образователна система. Той е много високо ценен учител, е бил докато е бил в системата. След това напуска и започва да я анализира. Той казва, че той е изключително така противник на класическата западна образователна система, защото развива едни теории, в които сравнява или показва моделите, в които е създадена, моделите, по които е създадена образователната система. Класната стая, бюрата, чиновете в класната стая са по модел на бюрата в работническите фабрики в началото на века. Не случайно един час е 45 минути, казва той. Защото това са отсечките, в които можеш да работиш адекватно. Тоест работиш и вачките, обущарите, 20 век началото са били в такива конструкции. Звънеца не случайно е звънец. Не е друго, защото те създават усещане на децата за това, което следва. Тоест, то е модел на поведение, който от най-ранна възраст пока седиш пред целия ден, звънеца, спираш за малко, после пак започваш. И е доста зловещо, когато четеш и виждаш образователната система как се реагира. Защото е... Бурлярче в клетка, и който после ще отиде някъде другаде. Да. А като говорим на тази система по-социализма след това, където знаеш, че като отидеш тази гимназия, отиваш след това в този цех да работиш, ти нямаш избор много-много, по принцип. Да, имаш дедо, но това е малко така по... Със сигурност трябва да се работи върху тия неща, защото... Новото време, новия дефицит на внимание и възможността да държиш вниманието си към нещо намалява и задължително според мен трябва в някакъв момент този тип образователна система, чин ние седим и слушаме цял ден, това е безумно. Да. Като говорим за новите неща, ти какво мислиш за навлизането така на технологиите, най-вече на мобилните телефони, защото те в една възраст вече, даже много рано им вече им дават телефоните и според тебе, как ги използват? Те разсейват ли се повече? Използват ли ги по начин, по който да им помогне по някакъв начин на образованието или просто са... Айде, тук ще си правим селфите и ще пускаме емотикони. Да. Ами по принцип технологиите, или като всяко нещо, могат да се използват добре. Въпросът е дали това се прави.
Примерно в училище, когато се сложат, ние в някои от стаите имаме нали, мултимедии, електронни дъски и така нататък, те могат наистина да са от невероятна полза на учителя, защото ето както ние сега нали, гледаме печатите, така и на тях да им се покаже нещо, да им се показват различни снимки, много повече материали, отколкото може да бъде публикувани в учебника или отколкото да държи едно лище А4 пред с някаква снимчица, нали не работи, докато така екрана може да се използва за прожектиране на филми и такива неща. И може наистина да се получи. Въпросът с телефоните е, че доста често децата нали, се пристрастяват към тях, което е напълно нормално. Самите игри са така създадени, че да водат до пристрастяне, нали, да стимулират точно тези центрове за удоволствие, от които децата обичат. Съответно, когато там съберат 10-те кристалчета, да зазвучи нали, много поощряваща музика. You go! You're great! И така нататък да светне един огромен надпис Great! И то да иска да събира още и още кристалчета, за да подходи. Лошото на технологиите е, че аз наскоро паднах на едно изследване, свързано точно с телефоните, е, че те уморяват. Защото човешкият мозък е така съставен, че той не може да прави две неща едновременно, никога. Нали, не може да мисли по два въпроса едновременно, не може хем да чете, нали, да пише, хем да е на телефона да играе. И това, което може обаче човешкият мозък е да превключва много бързо. Тук да прочетеш три изречения, поиграеш малко, нали, редуваш ги, обаче това превключване е много уморяващо. И затова, примерно, на края на работния ден, човек, който работи на компютър, нали, пише, едновременно с това поглежда по-малко във Фейсбука, върне се и така нататък, се чувства изключително уморен, а не е правил нали, нещо чак толкова уморяващо, но самото това превключване е това, което му е повлияло. И при децата е същото. Съответно, нали, тази мания всички деца да имат нали, телефони е, според мен, не толкова правилно, особено в училище. От друга страна, пък аз нали, не мога да се изказвам като някакъв уникален критерий. Знаеш, защото пък децата в днешно време те развиват на много ранна възраст технологични умения, които ще са им полезни. И които, примерно, ако им се отрази, ако им се забрани всякакъв достъп до телефони, до компютри, или им кажа, ти имай нормално детство, като моето, каже родителя. Ако се случи това, примерно, когато детето стане на 12 вече, нали, получи телефон, то тогава всички хора на неговата възраст ще имат разни умения за работа с тези технологии, които то няма да има. В разговор, в общуване, в мислене, имаш референциите от, от целия интернет, от апчета и така нататък. Тоест ти мислиш по съвсем друг начин вече. Да. И той няма да знае, няма да може да се сравнява с останалите деца. Това, което го кажеш, моята забелязах при моята много малка племеница, която още няма дори две години, в момента играчките какви са интересни. Има това едно купче, в което има звездичка, триъгълниче, квадратче. Да. И ти имаш съответните фигурки. Така. И ти трябва да сложиш конкретното фигурка, в, защото тя иначе не влиза в другите, в другите дупки общо взето. Примерно такова нещо. Другото трябва да строиш нещо и тя е на годинка и го прави това нещо. Да. Това развива супер много различен вид мислене. Това е с телефон и тапа по някакъв начин някоя игра ще ти възбуди някоя центрове в мозъка и така нататък. Това е супер. Въпросът е как го използваме наистина това, което кажеш. Наистина, технологията в момента позволява децата, според мен децата до една възраст са много помни, отколкото ние сме били, защото ние бяхме някакви. И са доста тъпички бяхме, като замислиш на по 5-6 години, нищо не знаехме. А те сега говорят са философи вече. Според мен аз съм виждал много такива, които нали, си знаят доста неща. Доста така са интелигентни на 5-6 години и така ти. Има го този момент и в пубертета също са доста интелигентни вече. И така имат очевидно и ние сме се интересували от доста теми, но начините по които те могат да задълбочат, ако нещо конкретно им е интересно, в момента са много по-големи. Тоест, ако ти на 14, примерно си кажеш, много ми е интересно да бъда графичен дизайнер. Но възможностите, които в момента имаш, да сваляш софтуер, да гледаш туториали, да слушаш интервюта, това просто може да те дръпне много напред за няколко години. Да си, ако решиш, искам да правя филми. Не. Извинявай ти, ако си на 14 и кажеш, искам да съм режисьор, ти тук имаш всичко супер, необходимо. Така е, да. Да започнеш да правиш неща, да гледаш, да четеш, да. Отколкото, да кажем, поколенията преди това, които чакаш, нали, сега трябва да измисли откъде да докопам някоя камера, четеш дебелите стари книги и т.н.
Да, но другото, музиката. Кое, да, но другото, което сега повтарям с не знам кой път вече, ти да, мога да станеш режисьор, защото мога да почнеш да снимаш. Обаче сега пивам, няма, нещо друго ми стане интересно, ще ми стане интересно музика. Оставяме го това, айде почваме музика, ще правим. Оставяме музиката, ще рисуваме. Оставяме рисуването, ще ставаме програмисти. Всеки свърша до програмист в някакъв момент. Но просто цетка, защото реално тези, които задържат интереси и задълбочат най-дълго интереси, те ще са тези, които ще станат професионалисти. Така че аз предпочитам схемата, в която всеки може да опита много неща, но да ги опита, отколкото мечтая за нещо и не мога да се докосна до него. Това е много по-лошо, защото ти... Да, така е, съгласен съм. Нямаш допира, просто нямаш възможността да го опиташ. Аз не мога, честно казвам, дори в момента не мога да си представя живота си без телефона много-много, защото аз толкова много неща свалям, гледам, търся. Просто би било безумно за мен да намирам алтернативни източници, да се докопам до... Да ходиш в библиотеката всеки ден, да търсиш тези неща. Библиотеката, кино, музики. Тоест, имаме в джоба си всичко. Буквално. Нали, тук е трика да видим какво наистина ни е важно да знаем. Да. Идват ли при тебе деца, които са стресирани от това, че не знаят какво искат да правят, не знаят къде искат да следват, пък то е задължително, нали, в един момент. Ай, става вече ти какво ще учиш. Нали? Няма ще учиш ли, а има какво ще следваш. Да. Има ли деца, които при тебе притеснени, така че те не знаят какво ще правят и така усещат натиска от родителите, пък малко им е сложно. Да, има. Примерно имам и в 7-ми, и в 12-ти, нали, точно годините, които им предстоят да кандидатстват, да отиват на някъде. И доста често това, което ми прави впечатление при такива деца, е, че те всъщност разсъждават доста зряло. Да. Нали, притеснени си казват, не знам какво искам, нали, не се познават, но осъзнават, че не знаят какво искат и че трябва да разберат какво искат. Защото има доста ученици, които си казват, бе, не знам какво искам, а каквото ми казват нашите. Нали, или каквото е приемат. Така, директно, да, каквото е приемат. И съответно, това са будни деца, които, когато идват, нали, аз говоря с тях за интересите им, опитвам се да им помогна, да ги насоча към това, което на тях им е интересно, примерно, съответно, ако детето видя, че му е по-интересна математиката, така нататък, ще му покажа какви математически гимназии има в София, къде може да отиде да се насочи. Така че това е по принцип част от нещата, които трябва да правя. Сравнително рядко са децата. Понякога има, нали, изблъсък, разбира се, между това какво иска детето и какво иска родителя. За него. Имахме едно дете миналата година, който искаше да остане в нашото училище. Казва, то беше наистина умно дете, наистина много интелигентно и може да отиде и в друго училище, защото има определено потенциала за това. Но му се искаше да остане, защото тук имаше средата. И родителите обаче му бях казали, в никакъв случай ти трябва да станеш еди какъв си. Нали, не можеш да продължиш тук. И това е вече много тънкото. Защото един родител трябва много добре да прецени силите и способностите си на детето. Понеже то е ясно, че ако човек остане на място, което му е познато и където е по-лесно, на него ще му е по-лесно. И няма да се развие толкова, колкото би могъл да се развие, ако отиде на едно по-изискващо място. Въпросът е, че един по-силен човек от това наистина ще се стимулира и ще успее, и колкото повече го натискат, наистина ще се развива, за да отговори. Друг пък обаче ще се счупи. И, нали, ще... Има много хубаво нещо, което слушах скоро в една лекция, че в работната ти обстановка, но това важи за всяка социална среда, гледна точка на компетенция. Ти не искаш да си най-малката риба в твоя аквариум, защото тогава определено ще бъдеш дъното на цялата иерархия. Ти не искаш обаче и да си най-голямата риба, защото тогава няма на къде да ти се развиват възможностите. Тоест ти искаш да си някъде в средата на иерархията, където има на къде да отидеш, но имаш и някакво уважение, тоест, което ти е стартовата точка. Но когато говорим за тинейджери, това е още по-неясно, защото едно 14-годишно момче, което има приятели, статус, някакъв тип уважение в училището, в което е, това да го преместиш може направо да го унищожи. Да. Дори да е най-добрият ход, нали, от гледна точка на бъдещето му и на образование, самия сблъсък с новата социална среда, в точно такава крехка възраст, която ти изобщо не знаеш. Както казваш един приятел, ти си маймунка, която ходи на училище още.
това е много, много е трики, много е пипкаво. Да, да, то златното правило по принцип в образованието е от учениците да се изискват неща, които са малко над тяхното ниво. Да. Защото ако са равни на тяхното ниво, те няма да искат, нали, да са по-добри, няма да има развитие. Ако са много над тяхното ниво, те ще видят, че е много далече и изобщо няма да се опитват и да достигнат. Ако се поставят задачи и неща, които са малко над тяхното ниво, те ще дръпват и ще искат малко по-нагоре. И съответно, наистина е въпрос къде да учи, особено... Да си познаваш детето, да, е въпрос. Кръвна, да, въпрос е... И е много трудно. Не е, нали, нещо, аз, което... Аз, да ти кажа честно, имам моя личен житейски експириенс. В 74-то училище в Надежда, където учих от първи до седми клас, към края, 5-6-7 клас, имах в общи линии всичко, за което едно момче може да желая. Имах приятели, имах уважение от училище, бях отличник. Гадже сигурно си. Имах гадже, всичко, което беше така важно. Беше ми близо в квартала, да, бяхме почнали да правим музика, което значи бяхме аз и моите приятели малко по-специални, малко по-такива уважавани, нали, бяхме cool guys. И когато отидох в другото училище, в което отидох в Люлин, което 33-та езикова гимназия Света София, тогава се водеше нещо като втора френска гимназия, беше важно да уча френски език заедно с английския, всичко отиде на кино. Реално, защото точно тази нова среда, нежеланието ми да уча френски, в един момент осъзнах, че не искам, но вече бях влязал. Това създаде много допълнителни бунтове. Не станах много близък с класа ми, бях близо точно за двама-трима човека от целия клас. В един момент почнах да не се появявам, да имам проблеми с отсъствия и завърших трудно. Знам ли френски? Не бих казал. Сол-сол. Бунтувах ли се много, успях ли нещо да извлека от това училище, по-скоро повече проблеми. Ако бях останал в кварталното училище, което не е толкова елитно, но имах една база от уважение от учители, приятели, хора и така нататък, можех ли да имам по-добра диплома на края на, на образованието си и можеш ли паралелно с това да съм почнал да уча език още един и да имам възможности? Можех. Тоест, дали е било най-разумното решение, не е много ясно. Но съм сигурен, че родителите ми не е имало изобщо как да предположат, че този бунт 15-16 години ще се случи с такава, сила. Да. Защото до седми клас бях абсолютен отличник. Тоест сляха се много сили, много стихии на едно място. Бе, това ме навежда на въпроса според тебе, до каква степен трябва да участва психолога в... във възпитанието на дете. И не говоря за психолога като фигура, задължително, но дори някакъв тип литература да се интересуват родителите през какво минават тяхното дете, защото те нещата са се променили. До каква степен трябва да има участие психологията като цяло и хората да са съзнателни това какво се случва с тяхното дете общо взето? Ами, нали, това ще се бе изтъкващо. Да. Според мен трябва да има голяма. Да. Част не е, нали, толкова, както кажеш, психолога като фигура, защото това доста често, нали, се свързва, като се каже, бе, ходи на психолог, е направил нещо грозно и обидно. И съответно и самия родител да си казва, бе, аз хода на психолог или детето ми ходи на психолог, може да се притеснява от това. Но родителя да използва психологията като наука, нали, има толкова много книги, които са публикувани, които са преведени на български, които ги има, нали, и по книжарниците, и в интернет. Има толкова огромна база, от която да се започне и която дори да не попаднеш на най-правилната книга, при един набор от прочетени, дори на случайен принцип, известен брой книги, човек вече започва да си развива мисленето и цялостно да разсъждава по друг начин за процеса на възпитание. Може да не си съгласен с това, което четеш, но това да те провокира да помислиш по тези въпроси и да си изградиш мнение. Един от големите проблеми е, че никой не учи в момента хората как да бъдат родители. И съответно те как да бъдат добри родители, като никога не им е обяснявано. И аз съм имал при мен родители, които идват, нали, допускали са някакви грешки и съзнават и казват, кажете ми как, нали, помогнете ми, нали, как да успея да се справя, за да бъда по-добър. И това е невероятно похвално и много важно. И съответно е наистина хубаво родителя да чете, има книги за възпитание и на малки деца, и на тинейджери. Да се опита по някакъв начин да се свърже с децата си, да си спомня как е бил той на тяхната възраст, за да разсъждава по този начин.
да види, защото има родители, които казват, ти трябва, нали, да учиш така нататък. А те като тинейджър, те са били големи бунтари, те са имали много проблеми и казват, не искам да е като мене. Uh-huh. Обаче свържи, че той е човек като да. Тебе. Аз много се стреснах преди няколко години беше, 2-3 години може би, когато видях рекламен постер на частна детска градина. Okay. И нали там бях подредени дечицата и един огромен надпис. Превърни детето си в най-добрата твоя версия. Е, това е точно родителите, които прожектират нещата, които така върху. Да, да, и това да е като реклама. Не, не, не. Нещото. Всичко, което аз не съм успял. Да. Ти си спортист, ти си музикант, ти си отличник. Да, ще живееш вместо мен. Да, това е ужасно. Това пак ме навежда на мисъл за скетча на Джордж Карлин, в който той говореше за child worship. И казва, живеем времена на child worship. Всеки родител се фокусира до такава степен върху детето му и възпитанието му, че се обсебва. Обсебва се и според мен има нещо такова. Това, което аз си мисля, е, че ние много подценяваме личния пример. Mm-hmm. Това, което съм забелязал, е, че децата, аз нямам деца, съм бил дете и познавам други хора, които са били деца. Чак не мога да го повярвам. Да, разумително. И копират, крадат много повече от поведението на родителя, съзнателно, отколкото ние предполагаме. Всички мислят, че родителя трябва да има една такава функция. Сега измий чиниите, сега си напиши домашното, сега отиди на спорт. А всъщност, според мен, и по малкото, което съм попрочел за детска психология, нещата много зависят от това какво то вижда. Mm-hmm. И моделите на поведение, които ти чисто несъзнателно прилагаш. Начина, по който говориш на другия, на майката в случая, на твоята майка, на приятелите ти. Къде излизате? Каква музика слушате вкъщи? Какво правиш като станеш сутрин? Как изглеждаш като се прибереш вечер? Дали се прибираш с такъв, фак, целият свят ми е виновен? Или си кул, имаш спокойна семейна среда, любов? Интереси, дали се вълнувате с други родители. Такова вълнуващо вкъщи. Ей, ще ходим, еди, къде си? Ето, купихме нов музикален албум и ще гледам моя филм. Детето краде тия неща. Да. И това му установява, нали, целият модел. Той го краде. Той несъзнателно попива. Аз се усещам, че от моите родители има неща, които сега, вече на години, в 20-те си и в 30-те си, аз вече забелязвам модели на несъзнателно поведение и хубави и лоши неща. Да. Но чак сега мога да кликна и кажа, а това баща ми го правеше между другото. Или а това споря като майка ми. Разбираш, аз плащам някакви неща. Или примерно имам едни позиции тук, където чисто концептуално не съм съгласен с това как те са мислили, но поведенческият ми модел на изразяване на моите позиции е сходен. Да, точно, да, по същия начин, нали, друга теза, но по същия. Тоест, начин, може ли да кажем, че по същия начин поднесена, да. Можем ли да кажем, че много от това колко читав човек си, самия ти, каква личност и колко работиш върху себе си, може да предопредели това твоето дете, какво ще бъде. Ами да. Вниманието се измества, хората си мислят, сега ще съсредоточиш, чета всички книги за детска психология и моето дете какво ще бъде. И такой като тинейджери говорят, нали, майките, много е модерно, ще бъде приятели, аз ще бъда еди кваса готината майка, бла-бла-бла. Всъщност, ако ти си готин човек, който продължава да се апдейтва, да се интересува, детето ти най-вероятно ще стане готино. И слушай, е такова, окей, наши са супер яки. И ако виждат, нали, че ти се прибираш, казваш на жена си, имам проблеми в работата, ама няма да изложа, няма да правя, ще постъпя достойно. Детето несъзнателно, че окей. И сега критика ще ти каже, мадама, като взимат по 500 000 заплата и като се имат кредит и изтваржат жилище. То е така, няма как да си готин по това. Няма как да си готин като 500 000 джоб. Всъщност работата е наша, смисъл вътрешна на всички бъдещи родители, да сме готини хора. Да. Така е определено. Децата наистина виждат моделите, изпълняват ги, копират ги много точно. Понякога, нали, ако нямат самата зрялост, примерно бащата казва на своя приятел, абе, копеле, айде да излизаме. Да. И детето, първи клас, започва да говори на другите на копеле. И вече тук е въпросът, дали бащата ще си каже, бе, аз не трябва така пред детето да казвам. И ще каже, що говориш така в училище, не уважаваш, да се навика едно. И да го стегне. Страхотен български филм, да обичаш на инат. Велко Кънев там играе Бога го прости бащата на любимия ни Николай Волев. Той е много готино, защото там имаше една сцена,
Сега трябва да си спомня, някой да ме поправи в коментари. Както винаги. Една сцена, в която нещо имаше проблеми момчето и той му каза, ти ще обсъваш в училище. И отида в кабинета на директора и директора му каза, нали, нещо на баща. Така, мамо стар, аз не мога да разбера защо. Така че то е... Да, да, това е, това е. Да, да, ние имахме, много смяхме в гимназията нашия класен, който и той, нали, беше малко така. И в един час на класа, нали, ядосал се човека от нашите глупости, седи вече нареждан и всичко. И до кога ще продължавате драскате по чиновете? Ама писна ми, ама вече, ай, спрете малко, ние сме културна гимназия, да му еба майката. Правилно. Да, тук сме културничи. Усещам те, че нещо... Да поговорим малко, ние разбрахме, че си голям фен на комиксите. Да. Да. Да разкажеш малко за това хоби, какво те привлича в тях, какво е, до каква степен се изразява твоята обсесия покрай комиксите и какво намираш толкова, какво намираш в тях и какво ти дават? Доста. Доста обсесия, честно казано. Аз събирам, нали, колекционерства на комикси, и супергеройски, и не, но по-често супергеройски. Имам вкъщи огромна колекция. Може би около 600 тома. Имам, нали, с някои от тях са примерно такива по-малки, където са събрани 6 броя, други обаче са омнибуси, където има 20 или 40 броя. Така че ми е наистина от много големите мани. Честно казвам, още в детството ми беше интересно. Там Мики Маус и така нататък, четях, купувах си. След това вече, когато пораснах, мисля, че бях 8 клас, изгледах X-Men филмите. Тогава два бяха излязли. Нали, станаха ми супер интересни. И като се казах си, това е много готино. И реших да започна да чета комикси. Търсих, нали, в интернет. Тогава намерих един международен тракер там с стари, примерно 50 броя на X-Men. И започнах да ги тегля. То тогава интернета не беше с днешните скорости. Да. Така че ми каза, нали, ще се изтеглят след 3 дни и 5 часа. Аз не гасях компютъра. Тогава си спомням, това бяха първите нощи, когато не гасях компютъра по цяла нощ, нали, за да се тегли, за да не спира. Ой, трудно обясниш на някакво хлопе днес, че си теглил комикси. Комикси, които са да... Да, а той беше, нали, от тези старите огромни компютри, които буша с всичка сила. Аз, нали, съответно първите две вечери не можех да спа. Но след това свикнах толкова много да тегля, че вече, примерно, като е минало една или две години, ако някоя нощ нямах за теглене да и гасиях компютър, то ми беше много тихо, такова неестествено зловещо направо. То тогава, нали, много се запали. Хубавото при комиксите е, че те са наистина една огромна вселена и така като бездънна яма има страшно много герои, които можеш да видиш, страшно много истории, сюжети. Доста хора, нали, които не са чели толкова, примерно казват, добре, ама те, нали, се излизат от 50 години, това свързано ли една и съща история, или трябва ли да почна от началото, и това изобщо не е задължително. Хубавото на тези комикси е, че на големите супергеройски имена, примерно дали ще хванеш Батман, дали Спайдермен, дали някой друг, е, че те имат определени автори, които, примерно, и два автора, пише го 5 години или 6, създава, примерно, една поредица от 50 броя, която е доста силна сама по себе си. Тя се нарича Рън, примерно. И не е задължително да си чел всичко преди нея или всичко след нея и я виждаш. И съответно, когато, примерно, си имаш любим герой, защото доста често хората така започват, при мен това си беше Daredevil и X-Men, когато имаш любим герой, виждаш различните автори как го пишат и какво ще интерпретират в историята му. Дали някой ще наблегне повече на уличните сватки, на това колко е готин, дали ще наблегне на личната драма, дали ще го направи по-депресивен или по-забавен. И как от един и същи образ ще изведеш нещо различно. И това е нещо, което може да бъде доста заребяващо. И така се стигна до там да купувам невъобразимо количество. Успяваш ли да намериш някакъв тип психологически анализ в любимите си комиксови герои? Тоест, след като имаш знанието, успяваш ли да разбиеш моделите на характерите, проблемите, страх, да го гледаш на по-задълбочено ниво? Ами да, зависи, нали, как е направено, тъй като не всяко... Не всеки е толкова задълбочен, не всеки... но...
комикс, но наистина има поредици, при които това е много хубаво направено. Ето, нали, ако трябва да направя една малка реклама. Примерно Марк Уейт, един от най-любимите ми автори, и неговия рън на Daredevil от преди няколко години беше нещо страхотно. И когато започна, той беше доста по-шарен, доста по-цветен, и хората казваха, добре, това не е Daredevil, с който сме свикнали, трябва да е мрачен, депресивен. Докато той, въпреки тази форма, успя, нали, много хубаво да покаже психологическите механизми на персонажи и така нататък, и включително в по-късните му томове има страхотни описания на депресията, страхотни дефиниции, не научни, а така художествено дадени, но доста важащи на това как реално се изразява това в ежедневието и как реално го чувства човека. И така че да, определено при добрите автори това може да се постигне. И доста често, нали, хората казват, а, това е особено супергеройските комикси, казват, нали, а, глупости, там же чета. Дори хората, които харесват комикси, могат да кажат, не, не, глупости, друго е Watchmen и Sandman. И така, нали, това да са единствените два комикси, които се получат, а те са супер хубави комикси и няма лош човек да ги харесва, защото наистина са стойностни. Но това не значи, че другото не е стойностно. Двете. Daredevil ли ти е любимия персонаж? Да. Защо точно той? Може би защото с него почнах. Да. Аз още, нали, когато гледах, точно когато бяха излезли X-Men-ите, след това гледах Daredevil, тогава излезе пък по кино и Електра, което от днешна гледна точка е, нали, супер слаб филм. Обаче аз, когато бях 9-ти клас, аз и бях от биология, за да си пана удобна прожекция Електра. И ми стана супер интересно, започнах да чета. И човек винаги има, специално при тези вселените на Marvel и DC, си има някой персонаж, с който си е започнал. И моят първи комикс беше Marvel Knights Electra. И съответно нататък, колкото повече се разрастваше познанията ми за Marvel вселената, това си беше вселената на Daredevil и Electra. Или всички други. Да, и за мен така, всичко, както си говорихме за Spider-Man, за мен всичко е около Spider-Man се върти. Същата работа, която си говорихме. Ние с Цецо имаме един вечен диалог такъв за герои. Да, какъв е? Ти можеш да го анализираш, ако искаш, психологическа гледна точка. Моя любим супергерой е Батман. Аз много го харесвам, защото Батман успява да си проектира тъмната страна по много креативен начин, по много успешен за обществото начин. Да. А той, ако се замислиш, е в едно ужасно състояние. Той е с една безкрайна депресия, която се движи от детството му, и той в нито един момент не успява да я преодолее. Тя си живее в него. Но всичко е чисто на ниво психология, всичко е в пещерата. Метафорично и буквално, тъмното е в пещерата. Отгоре се води един живот. Имаше една фасада, която е социална, всичко е окей. Имаше един Алфред, който е мадреца, такъв нали, архетипния мадрец, който да те насочва, който замества родителите му. Но пещерата е направо персонаж и Батман е точно тази тъмна страна, която ти трябва да използваш, за да направиш някакво добро. Да. Мен това много ми хареса, защото той не е хепи. Смисъл, Батман има хумърно straight to the point, no bullshit. Да. И няма супер сила реално. Да. Тоест неговата супер сила е колко е издържлив и каква технология в дадения момент ще му помогне. И е богат. Ей, он винаги помага. Факт, докато при мен е контраста тук сега, при мен е Спайдърмен, който винаги приема нещата, нали, решава проблемите, жонглира с хиляда неща, работи, върти любов, спасява, бират магазин, той не може да се спре, трябва да го помогне. Обаче ще време от всяко в една гадна ситуация той реагира с чувство за хумор, с такова малко по-лекичко подхожда нещата. Единственият проблем, в който беше много сериозен, беше когато наистина с Веном, когато беше цялата тази линия с Веном, тогава той беше в... Когато се изправи срещу това, което по някакъв начин той вижда какво може да бъде едва ли не. Точно така, Веном психологически какво ти в най-лошия си, най-злия си вид може да бъдеш. Той беше срещу себе си. Да. Ето, това е нашия контраст. Кажи сега, според тебе, как виждаш този конфликт между нас за Батман и за... Той не е конфликт, защото аз не се кефа на Спайдърмен. Да. Ами аз преди, нали, това исках да кажа, че моят пък любимец е Daredevil, по някакъв начин той е общото между Батман и Спайдърмен. Вярно е. Защото той е, нали, много добър приятел на Спайдърмен, от друга страна е доста подобен в някои отношения на Батман. И това, заради което ми харесват неговите комикси, че там пак има някакъв мрак. Нали, като при Батман, едновременно с това са доста по, бих казал, социални. Да.
защото той специално е ангажиран така с помагането в по-бедняшките квартали, нали, на по хората, които са по-отхвърлени, да, и така нататък. Батман иска да спаси Готъм, нали, да прогресира града. Грандиозно, но няма да тръгне точно да се бие, да спасява проститутки и така нататък. Това ще го прави Кетвумън. Да. И така, докато Спайдермен пък също така ще помага на по-примерните граждани, нали, на дечица, изпаднали в беда и така нататък, на по-невинни, така отвече, на такива злодеи, които искат с химически съставки да облъчат целия град и нещо такова, докато той е някъде по средата. И колкото това вашия спор, зависи лично и като деца какво сте гледали. Може би с кое филмче сте почнали, защото от 90-те има много добра анимация и за Спайдермен, и за Батман. Аз почнах и с двете, между другото. И до ден днешен и двамата има неща, които харесвам, но чисто характерно по-към мен отива. Може би това ще сме гледали двете, наистина. Точно по това време и двете вървяха на Ипалено. И имах и комикси, между другото. Аз комикси не съм. Имах и на Спайдермен, баща ми беше домъкнал от някъде, може би от Полша, комикси на Марвел, които бяха Спайдермен, Капитан Америка и Железния човек. И даже ще ви ги донеса да ви покажа. Скоро бях снимал нещо в Фейсбук. Доста са яки, защото те са от края на 80-те. И са the real deal. А Батман си купувах. Купих си Батман и Пингвина първо. Това беше Батман на не за винаги, а Батман се завръща. Беше този Батман, да. Да, там е много интересно. Дълбоки са нещата. Между другото, Тони Старк, Железният човек, е един от най-противните за мен супергерои, защото той е богат, самовлюбен, арогантен, т.е. той има и, нали, чувство за хумор, но всичко при него е... Еш, яки неща показва филката. Всичко при Тони Старк. Тони Старк е Спайдермен и Батман в едно. Имаш пари и технология, но си cool guy. Колко е важно за тебе от гледната точка на човек, който има някакво такова хоби и колекционира някакви неща, и от гледната точка на психолога, колко е важно за човека и най-вече за мъжа да има това, което тя малко стара думата хоби. В момента нямаме време за хобита, всичко трябва да ни е професия, да изкарваме пари, така нататък. Да. Пък реално това, което беше модерно в нашето, по наше време, да имаш хоби, да събираш нещо, да колекционираш. Колко е важно това за психиката на човека, според тебе? Ами това е по някакъв начин ти дава отдушник, нали, помага ти да възприемеш света като цяло с по-малко стрес. Нали, хубаво е винаги човек да намира време за нещата, които са му приятни, които прави с удоволствие. По възможност да са неща, които са и по-ангажиращи, нали, да четеш нещо, да гледаш, да мислиш, защото може да ти е приятно да седиш и да пиеш бира и така, нали, да си тотално изключил. Това е моето хобби. Всичко. Само, че, нали, е хубаво хобито да е също нещо, което те ангажира. Да. И от друга страна, нали, по възможност да успяваш част от това, което ти е интересно, по някакъв начин да го включиш и в работата си. Нали, хората казват, направи хобито си работа и така няма да работиш. А няма ли да сипеш тогава хобито? Да, ама тогава, нали, докато ако поне някаква част вложиш, нали, дори да не е напълно, защото ние имаме малко такова отношение към работата, нали, определено като така наречената етика на свободното време, в което работата е нещо, което ни дава пари за свободното време. Има не е ценност сама по себе си. И дори днес ми се случи, докато вървях сутринта, вървяха две жени, така майка и баба, с едно малко детенце, и стигнаха до една сграда и майката каза на детето, нали, сега тук вашата разходка продължава, обаче аз влизам на работа. И да, ама защо? Казваме, мама трябва да работи, мама работи, за да изкарва парички. Да. Нали, не възпитава, нали, някакво отношение към труда, като удоволствие, към смисъла, нали, дали мама харесва това, което прави, дали намира някакъв смисъл в него, но не, тя трябва да изкарва парички. И съответно и хобито е важно, нали, за мен е хубаво да не е напълно отделно. Ето както примерно това, което вие правите. Нали, обичате комикси, обичате да говорите с хора. И това е част от работата ви. Говорите с хора за комикси. И това е много ценно. Истината е, че при нас е много, много добре имплементирано това нещо с хобита, които са свързани с работата ти. Аз като режисьор имам уникалния късмет, всичко, което харесвам, даже това е причината най-вероятно да работя тази професия, че всичко, което харесвам, книги, музика, психология, човешкия характер, изобразително изкуство, всичко това, всички тия хобита се използват в работата ми.
Това са неща, които... Сещам се един път ми казваш, извиня, че те прекъсна, ти когато каза, аз не работя, аз просто имам някои хобита, с които се опитвам да изкарвам пари. Както ли ни, да. Опитвам се да изкарвам пари от хобита. Да, така че това е супер прицет, ти абсолютно по същия начин. Да. Всичко, което те влече, е свързано с работата ти, може би освен Survival. Това да, там няма... Цецо оцелява. Ема не, пък, да, обичам много пък гората, планината, но пък опитвам се да го имплементирам в работа, защото все пак имам идея да заснема някакви неща, да все пак да направя влог такъв, така че винаги се засичат нещата с работа. Винаги има как да изкарам. Винаги има как да изкараш пред хобита, което е много гадно, между другото. Това е хубаво мото, да изкарам пред хобита. Не, по-скоро се опитваме. Да се опитваме, доколкото е. Не е задължително. А колкото да върна малко. Комикс фена в мен, колкото до Iron Man, той според мен лично е така по някакъв начин, може би най-американския супергерой, много повече и от Супермен и от Капитан Америка, защото като Супермен може да отразява някакви американски идеали, нали, като свобода, честност, справедливост, такива от преди Втората световна. Това е по-скоро Капитан Америка. Да, и Капитан Америка. Iron Man отразява едни идеали, които са по-съвремени, на предприемача, на успешния, на готиния. Капиталистическия модел. Капиталистическия. И той едновременно с това има така антивоенен образ при него. И ако се загледате комиксите и по-старите, и по-новите, се вижда, че примерно неговата бекстори доста често се променя. Да. Това... Тя е същата в същността си, просто противника се променя. Първоначално той прави оръжия за война там срещу Русия, прави после оръжия за война срещу афганистанците, срещу Виетнам преди това, нали, с когото в момента Америка воюва, срещу него прави Iron Man оръжие, но се отказва да прави оръжие и започва да развива технологиите за доброто. Всъщност Тони Старк реално е... Бухем, който в един момент става алтруист, той започва да мисли за човечеството и е уникален микс между точно това, което се случва в щатите, между другото 60-70-те години. Махаме стария модел на скования супергерой. Той е готин. Той ще сложи костюма и ще избухва с тебе на парти и ще каже, майната им на военните, ние ще използваме технологията за добро, а ако стане проблем в света, аз лично след партито ще отида с махмурук да победя лошите. Да, точно. Да. Той е доста подобен и на Ред Бътлър от Отнесени от вихъра, дори с същите мустачки. Да, мустачките му наистина са много важни на Тони Старк, защото това е бухемското, това е това намигване, дето е към класическата стилистика на този тип джентълмени от киното на 30-те, 20-те и 30-те години, които с костюма, мустачките, питието, но той е паралелно с това и супергерой, такъв агент, евентуално е Ред Бътлър. Много е сходно, между другото. Много е сходно. Този, който е готин, защото е успешен, защото се продава. Примерно, Батман, нито Спайдермен не са по някакъв начин толкова готини. Те не са мрачния, така депресивния Спайдермен, пък този нърда, който се опитва да ги съчетава. Докато Iron Man изразява най-много американски идеал. В коя анимация наскоро бяхме засякли и си говорихме даже за това? Някои от тези сборните нови на Marvel, където бяха Спайдермен и Железния човек. И Спайдермен всеки път ми казва, мистер Старк, да, такъв подскачи около него. Hold on, kid. Искай праше нещо супер яко. А единият, като се замислиш, он е супергерой наистина, в смисъл Спайдермен е. Той е получовек, полупаяк, различно да прави уникални неща. Да. Докато Тони Старк разчита на технология изцяло, но въпреки това той е мистер Кул Гай, така да слушай хлопец, аз ще покажа как стават нещата. Така е. Доколко е, ние си говорихме малко преди да дойдеш с Цецо, за това, че ти най-вероятно си чувал за Джозеф Кембъл и за цялата идея с Мид Хиро, идеята, че тази племенна традиция, едно момче, когато навърши определена възраст, да се изправи пред едни изпитания, които да го направят мъж. Джозеф Кембъл проследява в книгите си и показва модела на това нещо и в съвременното общество и говори за това колко е важно да имаш този модел на архетипния герой, т.е. ти да се превърнеш в този архетипен герой. Доколко това
съществува според тебе като важност? И комиксите, има ли намигване от комиксите към всичко това? Това ли са съвременните архетипни герои? Реально? Да, в много отношения са. Аз нали съм чел и разни статии по въпроса. Някои автори пък казват, че комиксите, те са общо взето като съвременна митология. Абсолютно да. Защото пак има нали, хора с някакви сили направо като богове, но нали, определено над средния човек, които унищожават огромни чудовищни противници. Нали, за доброто на човечеството. Да. Това, което е във всяка митология, нали, всеки митологичен герой, който има сили на човешките, бори се с още по-страшно същество и в крайна сметка за добро да прави. Така че и те имат своя роля. В крайна сметка хората обичат историите за доброто и злото. И голяма част от художествените истории, нали, колкото и да са различни като детайли, в крайна сметка това е идеята. Имаме добро, има и зло. И те си бият и или едното побеждава, другото губи. Да, абсолютно. Има някаква голяма трансформация, която настъпва в човека. Всяка велика драматургия, дали е на комикс, дали е на филм, дали е на книга, всичко минава през това. Ти започваш от точка А, с едни убеждения, обикновено си в по-губеща позиция, минаваш през нещо, което е много трудно и което ти трябва да оцелееш, да преживееш, излизаш друг човек накрая. Да. И ставаш героя. Да, точно това е, нали, трансформацията е това, което прави нещата интересни. Вие може би сте попадали на клиповете на Патрик Уелс. Не, аз не съм същото. Той е един ютубър, е огромен комиксов фен, който доста подробно анализира всички филми, нали, и на Марвел, и на DC, казва какво работят и какво не работят и в тях. И когато сравнява филмите на Марвел с последните няколко на DC, точно това казва, че затова тези на Марвел са по-добри, защото при тях има трансформация. Okay. Примерно, Железният човек продава оръжия, случва му се нещо, чрез получаване на нова информация, изживяване на нещо, той стига до човек, който не продава оръжия, а помага на хората. Да. И така и с всички филми. Тор е примерно арогантен и нагъл и така нататък. Вижда, нали, изживява определени неща и става по-скромен. Okay. Докато ако го сравним примерно с Батман срещу Супермен филма, там и двамата не се променят изобщо. Mm-hmm. Ако загледаш как се променя ето Батман от сцена в сцена, той не се променя. Да. Той от самото начало, нали, спасява хора мръщаво и до края спасява хора намръщен. Да, вярно е това абсолютно. Нещо, което се губи. Затова тези филми по някакъв начин толкова не успяха да се свържат с публиката. Така че наистина трансформацията е важна. За мен лично като фен винаги е много интересно, когато гледам екранизациите, какво точно от безкрайните неконсистентни десетилетия на комиксова история ще бъде направено във филма, защото наистина историите са много, а във филма в крайна сметка не можеш да ги направиш всичките, затова събираш някаква смес и правиш някаква завършена арка за 2 часа, която да има елементи от това. И примерно ми е много интересно, кое точно ще анализират. Ето, примерно, във филмите за Капитан Америка. Аз когато ги гледам, сравнявам с всичко, нали, което съм чел. И примерно ми е интересно дали ще го направят, както пе в 70-тарските комикси, такъв леко антиправителствен герой, който в крайна сметка, както, нали, беше в Civil War, си бие, защото смята, че знае по-добре от хората с власт и, нали, няма да слуша техните команди. През 70-те има комикси, в които дори американският президент е огромен гущър, който Капитан Америка унищожава. И, нали, дори има... Вау, това е много интересно. Да, дори има един период, когато той вижда, че страната е прекалено корумпирана и е управлявана от прекалено лоши хора и не може да носи истински този флаг. Затова сваля костюма и, нали, облича костюма на номад. Това е много интересно. Това 70-те, може би, да, нещо такова. Да, края на 70-те. Това Никсън периода? Да, точно Никсън. Точно Никсън е голямата змия. Не е наречен Никсън в комикса по име, но е ясно, че е той. И то цялото да, си приличен. Общественото мнение. Това е Рейган. Да, Рейган. Но това е много интересно, наистина. Да. И съответно пък в началото на 20 век, 2000 и някое, когато Бру Бейкър поема персонажа, той се чуди как да го промени, така че да е по-автентичен за сега, по-актуален по някакъв начин.
Затова от супер войник, какъвто той е традиционно, той го прави супер шпионин. И това го видяхме в Winter Soldier, което е доста базирано на историите на Бру Бейкър, където нали, той е един такъв по-як, пак така морален. Да. От друга страна пък, този персонаж на Капитан Америка, тъй като той е абсолютно твърд в моралните си принципи, работи добре, ако край него има персонаж, който е по-относителен, който е по-морален релативист, така да го кажем. И примерно в комиксите на Марк Уейд, това е Шарън Картер. И във филма в Winter Soldier имало идея да бъде тя. И тя присъства, но е съвсем мъничко. Но в крайна сметка са решили да използват за тази цел Черната вдовица, да, защото тя е по-позната на публиката и съответно като той е този, който иска да върши нещата по правилата, тя пък е тази, която разчупва леда и нали, говори обратното. И докато той е патриотично настроен, тя е тази, която може да не иска да следва правилата на някоя страна, да има свой морален кодекс, тя по който да работи. Някакви загатвания в нейното стори, че тя е вързана с Русия по някакъв начин. Имаше такива намеци за нейната биография. Да. И съответно, просто ми е много интересно винаги във филмите, кои точно неща и кои елементи ще използват, за да ги пресъздадат, да ги направят. Феновете ще ни убият, ако не питаме какво мисли за Endgame и за това цялото нещо, което се случи там, нали, големия фурор на този филм. Аз си признавам, че не съм гледал все още. Не си гледал? Не съм. Endgame и аз не съм. Вярно, нямаш хоби. Аз гледах предишния, който беше първия с този с камъните, как се казваш. Да, Infinity War. Да, той много ми хареса. Да, а ти, и ти не си гледал? Не съм. Аз къде попаднах? Така че... Ето, и човек. Да, ти поне да отсрами. Отсрами, нали, голям феномен стана. Ще се поправим, да. Да, ще се поправим със сигурност. Ами аз ли ще съм доволен? Радвам се, смисъл, това е наистина много интересно и нали, вие като хора разбиращи от кино може да ме поправите, ако бъркам, но това е единственият такъв феномен на толкова голяма, примерно това са 22 филма общо, толкова голяма свързана история. Защото преди това са правени поредици, нали, имаме от една страна Хобит и Властелина на пръстените, или там Хари Потър, оригиналните също, и сега фантастичните животни, които са в един и същи свят, нали, не са толкова сюжетно свързани. Имало е преди това, нали, кросовъри от различни герои, там пришелеца срещу хищника и така нататък да се бият един срещу друг, но не и единна история, която да се развива, нали, в продължение на толкова много филми. И когато идва, нали, вече 22-я филм, хората отиват и го гледат, защото познават тези герои. Те са били с тях наистина като филмов сериал. Са били с тях 10 години, са гледали, нали, трансформациите им и искат да видят наистина как всички се обединяват. И това е едно доста комиксово нещо. Да се направи такъв ивент. Защото в комиксите нали си върват, примерно, поредица Капитан Америка, която почна от 60-те и не спира общо взето до сега, или поредица, за който и да е друг герой. И едновременно с това има така наречените ивенти. Това е мини поредица, дали от 7, дали от 12 броя, в които всички се събират и правят нещо голямо. И това е супер комиксов модел. И нали не се прави в киното като цяло, докато те успяха да го направят. И успяха в един филм да съберат, ето в Infinity War, да съберат толкова много герои, толкова много сюжетни линии. Когато гледате Endgame, това за мен е филм, който изключително много радва феновете, който ти казва, виж колко е готино да си Marvel фен по някакъв начин, защото ти дава страшно много препратки към старите филми. Страшно много сцени са свързани и така нататък. Не се притеснява да стъпи на всичко, което е градено преди тях за финала. И наистина прави един много удовлетворяващ, поне за мен лично, финал. Супер. Да, хардкор феновете. Щом хардкор феновете бяха доволни, значи си постигнали наистина. Да. Начина по който, нали, работи с героите, имаше, нали, в веселите и забавните моменти, цялата зала се смееше. Докато в така от по-драматичните моменти имаше момент, когато на няколко поне човека в залата се чуваха остри хлипове, нали, плачения, което не ми се бе случило в кино. В смисъл, се смеят хора в кино, се случва най-редовно, но да плачат и то така не си бил на силно. Да, наистина съм бил Титаник на кино, така че е възможно.
Това, това е много яко. Ние имаме една рубрика, която обичаме да използвам, да завършваме с нея. Тя се казва книга, филм, събитие. Рубрика. Какво е телевизионно? Филм, приемаме, че филм ни препоръчваш Watchmen. Препоръчваш ни Endgame. Много замислях си за Watchmen. Между другото, да те питам, какво мислиш за... Харесва ли ти Watchmen? Филма? Да. Ами харесва ми. На мен много ми харесва. Това беше един от така първите супергеройски филми, които наистина ме впечатли като дълбочина и тежест и липсата на каквито и да било булшит неща в него. Тоест, много сериозна драматургия. Да, да. Но може ли да се счита за ивент този филм, за срещане на много герои? Или ами не, те по-скоро са една история? Да, това си е тяхната история, нали? Не е като да познаваш Роршах, нали, от неговите отделни истории, да познаваш всички останали герои, сега да ги видиш как се събират. А те имат ли бекграунд, който е отделен? Роршах им, няма ли си отделен негов сторилайн, който тече? Ами не, оригиналният комикс на Алан Мур, по който нали, филма доста плътно се придържа с изключение там на някои неща от края, си е точно такъв. Нали, те се събират като екип и си започват като екип. Не е, както примерно, ако направиш филм за X-мените, нали, ще ги вземеш поне няколко, пакетно няма. Ми, да. Да. Така че не бих казал, че ивент, но е да, той беше стойностен. Да, той ми хареса доста. Това е DC, нали така? Да, DC. Логично е. Да. Техен. Dark Horse. Не. Сигурен ли си? Сигурен съм. Чекни го, че ни засипят. На DC той първоначално не е, нали, от свързаната им вселена. Да. Така отделно е. И той си една самостоятелна история. И примерно докато историите за Батман си продължават години наред най-различни, това си е 12 броя, които са само те. И чак преди няколко години вече решиха, че все пак това е крава, която може да се дои. Да се каже. Така че издадоха, нали, някои точно приколи за различните герои. Доста са интересни, между другото, тия персонажи. Да, интересни са. Различни са от марвелската линия. По-дълбоки са. Те си, според мен, и марвелските са дълбоки, но тук някакси мрака доминира положението доста. Това го има в доста от така наречените, макар Watchmen да не е точно от тях, creator-owned комикси. Защото едно е, нали, когато ти казват пиши Батман, нали, я виж каква е, след като има хиляди неща правени с него, ти какво мислиш да направиш с него. И съвсем друго е сам да си създадеш персонажи. От нула. Да, от нула да си измислиш една кратка история или по-мащабна, но 12 броя е сравнително кратка, която ти дава завършеност, има си смисъл сама по себе си, няма след теб друг човек да ги продължава, така че трябва да запазиш някакво статукво малко или много. И доста често големите автори на супергеройски комикси, освен тези комикси, пишат и самостоятелни неща, които си ги в някое по-малко издателство, като Image, примерно, или Dark Horse, където създават свои истории. Аз съвсем наскоро четох един страхотен комикс, който бих искал да препоръчам. Казва се East of West на Джонатан Хикман. Аз се запознах с Джонатан Хикман, нали, от марвелските му неща. Той имаше страхотни ранове на Фантастичната четворка и след това на Avengers. И наистина феноменални неща. И това знам, че е негово нещо. Реших да го опитам. Оказа се разкошно. Става дума, действото се развива в алтернативна версия на настоящето, където гражданската война в САЩ не е приключила точно по същия начин, е приключила доста по-късно и в крайна сметка са се разпаднали, цялата страна се разпадна на пет различни фракции. Те са си пет самостоятелни кралства, всеки си има лидер, къде президент, къде крал. И главните герои всъщност са четирите конници на Апокалипсиса. Трима от тях искат, нали, да доведат Апокалипсиса да се случи, докато единия пък се е променил и иска да ги спре. И съответно в цялата тази политическа игра, където имаш пет кралства, всеки има някакъв държавен глава и някакъв човек зад него, който иска да бъде държавен глава или иска да му дърпа конците, има, нали, половина, някои от тях са про-апокалипсис, други са анти-апокалипсис и става една много сложна политическа такава мешавица от герои. И примерно докато четеш първи брой, изобщо не разбираш какво се случва и какво е това, което е традиционно за Хикман, но когато вече снеш до 5-6, започва така да свързваш. Трябва време да навлезеш. Да свързваш историята и започва ти става страшно интересно, нали, какво ще стане, как ще стане.
има един от героите, е детето пък на едни други герои, което от малко е заловено, защото се предполага, че то ще има силите да стане звяра на апокалипсиса. Mm, и то е възпитан от един компютър, който, нали, му е като... седи му като очила, нали, на главата непрекъснато и му обяснява разни неща. То там прави какви ли не интегрални уравнения, то е 10 годишно и така нататък. И примерно на края на третата арка то успява да избяга и си взима само компютъра със себе си. Той е така едно летящ, пита как се казваш. Той казва, компютър отговаря, казва се DH150, еди какво си, три реда цифри. И така, това новото го име, ще наричам балон. Да, казва, добре. И казва, най-после излязох, нека да видя света. И се показва през очите му света, нали, нещо ужасено, огньове, съсипано. И компютъра му казва, ето виж, ти наистина те бъркаха, те, които казаха, че ти не си звяра на апокалипсиса, ти си. Ти трябва да разрушиш този свят, за да го направим красив. И той казва, супер. И последната страница на арката е как всъщност детето е на една поляна, невероятно красива, с цветенца, маргаритки и така нататък, а това, което вижда, компютъра го манипулира. И той казва, супер, наистина, света е отвратителен, трябва да го промена. И това го казва, докато седи на хубавата полянка. И просто, ей, такива неща имам страшно много в комикса. Тази рубрика се превърна в книга, филм, комикс, което също е готино като рубрика, но ни остана все пак една книга, трябва да ни препоръчаш нещо, което е важно за теб. Ти ми препоръча един филм, един комикс, който е неизвестен. Много добре и много добре го изрекламира. Ще го чекнат най-вероятно всички, които са зарибени. Сега искаме една книга, която да ни препоръчаш. Никакво значение дали е... художествена, дали не е, дали е скоро си е чел, дали е скоро, дали от детството ти. Класика. Каквото решиш. Нещо, което е важно за теб. Аз обичам много литературата. Там съм не по-малко запален, отколкото към комиксите. Любимите ми като цяло неща са и фентази. Може да ни дадеш две. Добре. Радостно ти се изпроцих две. Добре, успявай. Добре, да се разберем. Една художествена и една художествена, ако може така да се разберем. Е, не може ли една фентази и една не фентази? Добре, добре, може. Може. Добре, значи съвсем наскоро прочетох на Изабел Аленде Къщата на духовете. И е наистина страхотна. Тя е подобно на много латиноамерикански автори в стил магически реализъм, където, нали, едновременно героите съществуват, едновременно някакви фентази същества или те карат слониците да летат из хола и така нататък, което е така доста популярно за тяхната култура, тъй по латиноамериканските сериали. Да, за магически реализъм може да кажем на нашите любими зрители, които не са никак глупави, че да кажем Маркес е създателя на този жанр. Това е нещо, което може да се очаква тип 100 години самота, където се мешат духове, хора, минало, настояща. Да. Маркес, Борхес, като цяло латиноамериканските Борхес, автори. Борхес много любим мой автор. Страхотен. Да. Имат тенденция към това. И при нея също го има. Тя, нали, разказва историята на едно семейство. Страшно много вплетени истории има. Нали, докато разказва един сюжет, казва междувременно и ти дава примерно някакви 5 страници с някакъв отделен, може да е като самостоятелен почти разказ, който те смайва. Наистина като стил е изключително добра. И едновременно с това, както почва като магически реализъм, става все по-брутално и по-брутално постепенно, докато завършва с военната ситуация в Чили от нейното детство. И там всичките зверства и така нататък. И всичко това те удря супер реално. И едновременно с това не си противоречи на магията, която си чел по-рано. И така изключително. Наистина ми хареса страшно много. Наистина. И би го препоръчал. Знам, че има филм с Мерил Стрип и Джереми Айранс. Не съм го гледал. Със същото има ли? Да, Къщата на духовете. Не знам, нали, колко добре са го адаптирали. Струва ми се странно да... Вероятно, щом е с Мерил Стрип и Джереми Айранс, едва ли е лошо. Да. Защото те са... Да. Те играят. Една от най-високата топка, може да кажем спокойно. Висока класа са. Но... не съм го гледал. Аз не спомням, не съм го виждал. Да. Но все пак и литература. И винаги има, съществува този проблем, доколко добре е адаптирана литературата. Има толкова много подводни такива ями в това да адаптираш филм. И особено когато е от различна култура, нали? Значи лиска книга. И нещо, което все пак много разчита на представата ти, на фантазията. Аз, примерно, не знам дали сте гледали от преди 2 години, мисля, че беше сериала на BBC Война и мир. Не. Ясно.
Съчувам, засичал малко. Значи, когато примерно американци играят руснаци или руснаци играят американци, резултатите винаги са потресаващи. Гледай Чернобил. Не. Гледай Чернобил. Това е добър пример, в който британци играят руснаци. Да. След първите 15 минути на първи епизод. Някои хора не успяха да забравят според мен това, че. Само Станко. Не, и много хора споделиха също мнение. Ако се получава, нали, не съм го гледал. Да. По-скоро русофилите го казват това, които нали, искат да всичко да си до руски. Там ми направи впечатление, че примерно нали, те се държат съвсем нормално като английски аристократи, отколкото като руски, но дори не могат да произнесат руските имена. Това много те вади от това. Да, и те вади, примерно, когато някакси напъват се и примерно като кажат what a fine party. Анна Ивановна. Съвсем ясно, съвсем те изважда. Така че нали не съм гледал, не знам как нали ще може да се справи с това адаптиране на културата. Но или в това малко се отнесох. Може би не, другата книга, за която не е фантастичната книга, дай сега. А тази е не фантастичната. Да, чакай. Тази ми е не фантастичната. Значи, окей, добре. Класиката ми. Играш мръсно, защото едно фентази и един магически реализъм. Да, ми имам си нали пристрастия, така че си проличават винаги. Фентазито, дай сега. Фентази. Я да си замисля какво мога да препоръчам, което съм чел. Мой най-любим фентази автор, Робин Хоп. Тя е просто страхотна. Ако, не знам дали я познавате, дали сте чели нещо нейно, но мога да я сравна по мащаб и грандиозност единствено с Марвел вселената. да го кажем. Тя пише различни истории, които са като трилогии. Първата и трилогия е за придворния убиец. И нали, там има такива дворцови интриги, всякакви такива характерни фентази неща. Трябва. Да, точно, да. Политически драми. И съответно следващата и поредица, която е в същия свят, но нали, на напълно различно място от него, е поредицата за живите кораби, където пък тя е за такива търговци, които принасят различни стоки с кораби, направени от специално дърво, които са живи и си имат характер. Wow. И тя е нещо като семейна сага в фентази свят. Имаш гледни точки на различни герои и прямо докато в началото почваш основно с един персонаж и си кажеш, нали, защо семейството му се държи толкова тъпо, той е наистина супер прав, те са идиоти. След това се обръщат, почваш да виждаш техните гледни точки и си кажеш, абе, какво си е мислил, нали, този герой, като наистина, като го погледнеш. И след това, нали, има и други поредици, там втора поредица за убийца и шута. И те обаче, тъй като се развиват в един и същи свят, си влияят. Примерно, героя прави нещо, което тотално променя магическата система и това дава резултати в друга край на света. При живота на хора, които изобщо не го познават, нали, нямат общо нито с него, нито с неговата държава. И тя пише общо 16 книги в този свят. И последната и трилогия е такава, която свързва абсолютно всичките. И в най-последната книга, нали, герой обикаля, пътува по целия свят, виждаш абсолютно всички герои, които си виждал при точно като ивент направо. Да. Направено е наистина много страхотно. И ако човек, нали, си позволи да отдели времето за 16 дебели тома, това е нещо, което... Филката припадал за... Хубавото при нея е, че те наистина са... Те са по трилогия, само една е че трилогия. И ако започнеш, няма значение дали ще започнете от убиеца или от корабите. В принцип, убиеца е първо, корабите са. Второ, но човек може да започне от което иска от двете и нататък вече да ги продължи по хронология. Те си завършени истории. Една трилогия, напълно завършена, не те оставя, не си кажеш, ох, ама нали, я да видим нататък. И след това, когато започва следващата поредица с тези герои, те не са вече същите. Тя е примерно 10 или 15 години по-късно и сюжетите не са рециклирани. Да. Вижда се нещо съвсем различно. Друга е драмата, други са им отношенията между тях. Така че имаш чувството реално, че си прочел много-много поредици. И е нещо, което препоръчвам. Звучи страхотно. Мене не заинтригува това с убиеца придворния там, така че може би... Това ще пробвам поне там. Добре. За 16 отново не обещавам. Тя е първата трилогия и така първите две особено са малко по-кратки. Едната 400, другата 500. Ще се справя. Таман. Да. Едно събитие, което е важно за теб,
минало, на което си бил, или събитие, на което предстои искаш да поканиш хората. Може да е прожекция на нещо, което предстои да излиза, може да е концерт, може да е театрална постановка, може да е някакъв друг тип ивент, нещо, което е живо. О, това е интересно. Трябва да помисля за това. Примерно, не е нещо, нали, за което така мога да говоря, нали, за ивенти и събития. Примерно, за книги и за комикси непрекъснато имам неща, които са ми на съзнанието, свикнал съм. Има комикон, нали, да ги... който предстои. Комикон през септември. Да, бих го препоръчал. Това, което много ми харесва на българските комиконове, че всяка година го правят все по-добре. Примерно, докато първата година, нали, ще поканат някой актьор, който е бил статист в някой почти неизвестен сериал, нататък вече ще почнат да канат разрядни герои от известни сериали. И след това ще... Миналата година все пак бяха Подрик и Ходор от, от Game of Thrones, който ти много обичаш. Ходор, аз тогава отидох, нали, слушах ги, Подрик голям гъс. Да. Беше абсолютно надут, като че ли се една игра главна роля или нещо такова. Трета история, аз също съм бил презентър на Комик-кон, ходих там да раздавам автографи, когато бях тех-влогър. Ходих там, трима човека по грешка си взеха автографи от мене, докато бях там на това, на как се води? На будката. Интересното, че отидох да обиколя какво се случва в Комик-кон и залите, отидох в гейминг секцията, където продаваха разни неща. Е, там вече ме разпознаваха много хора. Моите хора вече ме видяха къде съм също. Това беше просто интересно. Комик-кон е готино събитие. Ние с Фил, по стечение обстоятелства, работим в момента. Покажи твоя снимка. Те го знаят хората. Видеа, свързани с Комик-кон и всички хора, с които сме се срещали до сега покрай този проект, супер яки и така. Да. Той има много повече история с Комик-кон, Фил, така че хубаво е да се посети това събитие. И вот и все повече публика, което, нали, се вижда. Аз, когато бях миналата година, беше по коридорите така, нали, навънка в там заведението, пицари и всякакви такива неща беше. А като това са събития, което даваш не малка сума, за да отидеш при организатората ни, което не е като отидеш без пари. Струва си наистина. И хората ходят наистина ни дават по 80-60, там колко лева, не знам. Не, по-малко. Така ли? Поема? 25, между 40 лева. Така ли? Аз си мисля нещо от сорта на... И то примерно по 20 лева на ден, пък ако си вземеш по-утрано билет за двата дни, ти е 30, да речем. Супер! Значи не е скъпо, да. Знаеш с актьорите, даваш повече пари. Да, там вече, нали, за допълнителни. Ага. Да, напълно нормална практика е това и така. Супер. А за постановка се сетих, която гледах наскоро, интересна беше точно от учебния театър на Надвис. Съответно, не знам дали ще се играе другия сезон. Хора с куфари, се казва. И беше изключително добре представена. На мен лично много ми харесна. Малко по-депресарска тематика е. Но представя едно малко граче. И, нали, там всички хора, които са там с обикновените си ежедневни проблеми. Изказва и основната тема е темата за смъртта. Има страшно много погребения. Те един по един измират. Да. И хората в това граче. Но е представено по начин, който е достатъчно забавен, но хем не прекалено, хем е зрял по някакъв начин и е доста интересно цялото нещо, доста интересно кои са хората всъщност, които успяват да оцелеят, да се справят с разни неща, кои са такива, които са все водени от миналото, нали, не успяват да надмогнат настоящето си, съответно отиват с куфара. Куфара е по някакъв начин, куфара и ковчега, нали, има така сравнение между това. Доста, изключително много ми хареса как смяташ ли, че от психологическа гледна точка е важно да интегрираме някакви мисли за смъртта в ежедневието си и да съществува това като тема? Дали чрез изкуството, дали чрез литературата по някакъв начин, дали в ежедневни разговори, да има в съзнанието ни малко или много идеята, че рано или късно всичко ще свърши. Определено, защото смъртта е една реалност, от която не можеш да избягаме. Да. И съответно е нещо, което ни заобикаля, или като се превърне в тема табу, нали, нещо, за което не се говори, не се споменава, няма го никъде, то човек не развива и механизми да се справя с нея. Да. И това е особено важно, нали, за да направим така пълен кръг, да се върнем към децата. Ние много обичаме така. Е изключително важно и за децата. Примерно доста често, когато има починал баба, дядо, да,
родителите, нали, от най-доброто си желание да не тормоза, да не травмират децата, спират изобщо, нали, не говорят за това, не говорят за смъртта, прямо казвам, той отиде на небето и до тук, да. Гледат пред детето да не плачат, да не си показват мъката, за да не го разстройват, съответно да не говорят за починалия. Това обаче на детето му влияе, защото то вижда, нали, цялата мъка и така нататък, и едновременно в семейството, едновременно с това се чувства отритнато от нея. И, нали, е хубаво такива разговори всъщност да се водят пред него, за да може то да се почувства като част от семейството, защото и то страда за дядо си. Да. Аз имах в началото още на годината едно дете, което го доведоха от началния курс, и то такова много палаво. Нали, и когато идва при мене, беше съвсем различно. Много тихичко, кротичко. И, нали, говорех с него. Започнах там да му задам някои въпроси, реших да му проверя самочувствието. Там нарисувам му едни линийки, на които казвам, примерно, представи си, че тук са най-глупавите деца от класа на този край, тук са най-умните. Ти лично къде би се сложил? Okay. Нали, слага се. И когато питам щастливите и най-нещастливите, нали, да, не глупавите, не умните. Нали. Okay. Сказва, щастливите и нещастливите, то се слага там малко над средата, нали, което е нормално за децата. И казвам, а понякога съм тук и сочи най-долу дъното. Да. И аз питам, кога? Нали? И той ми, когато почина дядо. И казва, аз мисля, че ще го забравя. Ние не говориме за него, всички снимки прибраха и аз страхувам, че ще забравя дядо. И, нали, това е нещо, което детето изживява и то си дава и поведенчески резултати. Съответно, тъй като е изнервено и не може да преодолее това, нормално, че в час няма да слушаме и ще тръгне да фърля химикалки. Тоест, когато да прави... един вид, когато една такава мини травма не може да се артикулира и не може да се изрази, тя остава и почва да те гнезди на други нива. Защото ние, нали, сме вече големи зрели хора и знаем как да се изразяваме, да разкажеме за нещо. Като децата не използват задължително думите по този начин, не могат вербално. Затова той може в рисунки да го изрази, може в физиономики, може някакви игри да играе, в който някой умира и така нататък. И съответно е хубаво да могат тези чувства да бъдат обработени, да бъдат... Да. И родителя също да му показва, че и той ги чувства тези неща, не е нещо, което детето трябва да затвори, както и родителя, който трябва да затвори, е нещо, с което да им помогне. И съответно, темата за смъртта няма лошо да бъде част от ежедневието, защото тя е. Наистина губиме. Това е нещо, през което минава. И нещо, всеки, което съвсем спокойно може да ни напомня непрекъснато, да се опитваме да изживяваме всеки момент пълноценно. Нека двама много тегави типове сме правили един такъв разговор. Подказа смъртта сме правили. Ето тук вече научих как соят ни картички. Ето тук отгоре, нека да ще изскочи. Виж, ще изскочи. Къде гледаш него? Мога ли в рубриката така и така, нали, препоръчах комикс, вече ми наруших. Да моля, препоръчам и сериал. Случи точно по темата, за която говорим. Може би сте го гледали или чували Six Feet Under. Аз съм го чувал, не съм го гледал. Аз не съм го срещал. Той е много тегав сериал, нали? Не от тея, които можеш да гледаш по 4-5 епизода на куп. Един-два най-много. И, нали, спираш, той е сериал за смъртта. Точно. Главните герои са семейство Грубари, нали, които там си се занимават точно с това. И всеки епизод, реално, нали, те си имат такива истории, които си продължават и така нататък за техните характери, но всеки епизод имат и клиент. И всъщност първата сцена, първите няколко минути във всеки епизод е как някой човек умира и съответно това ще е човек, който те после ще погребва, че ще бъде клиента на този епизод. Хубав е сериала, нали, както казвам, тежичък е, но защото показва страшно много начини, нали, по които човек възприема смъртта. Нали, някой може да плаче, друг може да остане твърд. Нали, някои на близките могат да решат, че най-добрият начин да го почитате с едно такова класическо мрачно погребение, нали, в което плачете са в черно, други, примерно, на един рокаджия, помолиха, може ли отвънка да го направим, да дойдем с моторите, музика да надуеме. Те казват, нали, да, защото те са им клиенти. Да. И, нали, по този начин те така се изразиха много чувствата. Много интересно. Май си да намерих, че сериала. Май се зарибих, да. И едновременно с това героите са супер психологически издържани, така много надълбоко влиза. А на кой е сериала? На HBO. На HBO. На HBO е. Звучи добре. Така че и в HBO Go мисля, че би трябвало да го има.
с български субтитри, за разлика от Netflix. Да, вече. Да, мисля, че съм го виждал. Да, съм го виждал, но не съм. Изглежда доста, доста яко. Да, да. Супер. Често е и по промоционални снимки, нали, са такива в черни дрехи или там край някакви гробища и така нататък, но успят и е наистина много стойностен. И когато стигнете до самия финал и до последните 8 минути, това са за мен най-силните 8 минути в телевизията, но защо трябва да изгледате сериала преди това? Страхотно звучи. Мисля, че това е супер завършък на епизод. Завършваме позитивно. Да, да се видим. Ние така обичаме. До господари на ефира, извинявай, че те прекъснах. Даваха професор Вучков как веднъж. Лека нощ, драги зрители, пожелавам ви да заспите и утре да се събудите в рая. Това не ли го поне? Не, това да го не разпрем, така кажете някакви по-хуи думи. Това е супер пожелание, между другото. Аз много си скеф на топа. Аз ви благодаря много. Благодаря, че беше тук. И ни отвори хоризонт. Разказани много яки неща. Определено гост, който ще се завърне, защото има много неща, които трябва да още и за психология, и за други теми. Това беше от нас 2200 подкаст, епизод 22. Абонирайте се за канала, слушайте ни в Spotify, в аудио форма и на всички и други в рая, ако го прави, подкаст платформи и ще отидете в рая. Фил обича Варна и пухкави момичета. Чао! На плажа! Чао! Чао!